Da se ispravim, e? Слава да бъде името ти, Едини Боже, събрани сме в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Иисус Христос. Молим и то, че святи, погледи милостиво към всеки един от нас, прости ни, каквото съгрешихме с думи, мисли, дела, поведение. Господи, слава да бъде на името Ти, Исусе, Сине Давидо, благодариме Ти, че Ти страда заради нас, търпя мъки и страдания, за да можем ние да наследим вечния живот. Слава да бъде на името Ти. Душе святи, благодариме Ти за Твоите откровения, за Твоите наставления, за Твоите изобличения, за Твоето ръководство. Молиме Те, бъди с нас, ръководи ни и ръководи и това събрание. Молиме Те за Твоето действие. Благославяй народа си, Господи, слава да бъде на името Ти. Защити събранията, които са в Твоето име. Опази ги от ереси, от разколи. Опази ги от отклонение наляво и надясно и нас ни опази. Опази църквата си в чистота и святост. Слава да бъде на името Ти и благодарим Ти. Молим Ти сега ни подари Твоята благодат и Твоя мир. А в това събрание и нека силата на Божия Дух да действа мощно на това събрание за изцеление на болни, за развързване, за освобождаване, за благославяне на Твоя народ. Господи, ние Те молиме за тежко болните, молиме Те за брат Павел, развържи го, освободи го, изцери го. Господи, помилвай и другия Павел и него му дай съвършено здраве. Милост, Господи, за Катерина, върни от смърт в живот, милост за Даниела, изцери, освободи от гроба, милост за Давид. Господи, предстои му страшна операция, ние Те молиме тази операция да бъде сполучлива, като вярваме, че сам Ти можеш да го оперираш и да му дадеш нов прешлен. Господи, Ти си мощен и силен, извикваш в съществуване онова, което не съществува. Затова Те молиме за нов прешлен на Давид. Слава да бъде на името Ти, благослови и брат Божидар. Изцери го, Господи, раната да се затвори и болките да престанат. Господи, помилвай всички Твои люди, които имат нужда от изцерение. Смили се за Николай, смили се за Цецка, смили се за сестра Марта, за нейния Николай. Господи, благославяй Твоя народ, пази Твоя народ от всяко зло. Опази България от природни бедствия, от катастрофални земетресения. Господи, опази страната ни от терористични атаки. Разкривай терористите преди да са извършили злото. Мъдрост давай на полицаи, на военни. Ти ги ръководи, Господи, чрез Твоя дух. Слава да бъде на името Ти. Опази църквата си. Господи, помилвай ни, ръководи ни и пази ни. В Твоите ръце се оставяме. Амин. Има едно словословие, ама тук го няма. Една сестра предложи да изпеем Широка пътя към смъртта. Това е 34-та песен. А после, който знае, свят, свят, свят е Господ. Дали? Знаете ми. Ама тук го няма. Сега Широка пътя към смъртта. Тридесет и четири. Песни Господи, я и Бог.
Това е друга песен, друга мелодия. Широк е пътя към смъртта, под него хиляди вървят, а нам показва мъдростта. Живот, що води тесни път, отричай се от себе си, тъй можеш да ме следваш ти. Стърпене кръв, да се дигни, тъй повелява спасът ни. И ако нас спасителя, аз ученик да съм реша, то всичка слава на света, кът изме трябва да света. Надеждата ми, Боже мой, да въпреки всичко изпях. Кажете ви една песен. 501. Ти би речи и молви, бе животът ми, Всичко в Тебе имам, о Христе.
Док любовта своя, что ли чака нас в небеса, радост лика в мое то сердце, аллилуйя, всичко в тебе имам, о Христе. Ти ми си опора и покой, крепости, защита, спасе мой. Ти блаженство вечно на небе, всичко в тебе имам, о Христе. Петстотин и три. Наблизвай. Слушам зова на Исуса. Дойде скоро тук за теб.
Така, продължаваме. Десета глава, второто послание на апостол Павел до Коринтин. Сам аз, Павел, смирен, кога съм лично помежду ви и смел спрямо вас, кога съм далеч. Побеждавам ви в Христовата кротост и благост. Моля ви, не ме заставайте и кога съм при вас да прибягна към оная твърда смелост, що смятам да употребя против някои, които мислят, че ние постъпваме по плът. Защото ако и да ходим по плът, не плътски воюваме. Оръжията на нашето воюване не са плътски, но с помощта Божия са силни да разрушават твърдини. С тях ние унищожаваме замисли. И всяко превъзнасене, що възстава срещу познанието Божие, и пленяваме всеки разум, за да бъде покорен на Христа. И готови сме да накажем всяка непослушност, когато вашето послушание стане пълно. Навънкашност ли гледате? Кой е уверен в себе, че е Христов, нека пак от себе си съди, че както Той е Христов, Тъй и ние сме Христови. Защото ако би и нещо повече да се похваля с нашата власт, която ни даде Господ за ваше съзидане, а не разстройване, няма да се посрамя. Но за да не помисли някой, че ви заплашвам с послания, понеже в посланията си каже е строг и силен, но при личното си присъствие слаб и речта му нищо и никаква. Такъв нека знае, че каквито сме на думи в посланията си, кога отстъстваме, такива сме и на дело, кога присъстваме. Защото не смеем да се бориме или да се сравняваме с някои от ония, които сами се препоръчват, те не разбират, че се мерят сами със себе си и се сравняват със себе си. Ние обаче не без мярка ще се похвалим, а според мярката на определеният нам от Бога дял за достигане дори и до вас. Защото не като не стигнали до вас, ние се напрягаме, понеже достигнахме и до вас с благовестието Христово. Ние не се хвалиме без мярка с чужди трудове, но се надяваме, кога расте вярата ви да се възвеличим пред много сред вас според делата ни. Тъй, че и по-далеч от вас да проповядваме Евангелието, а не да се хвалиме с готовото в чужди дял. Който се хвали с Господа да се хвали. Защото не той, който се сам хвали, е достоен, а оня, когото Господ хвали. Амин. Така и тук има някакви стихове, които е добре да ги запомним. Защото ако и да ходим в плът, не плътски воюваме. Който се хвали, с Господа да се хвали. Защото не той, който се сам хвали, е достоен, а оня, когото Господ хвали. И така има човеци, които Господ ги хвали. Явно апостол Павел се е срещнал с хора, които или пак само са го информирали, че в Коринтин вече са пристигнали от Юдея хора, които предлагат нещо по-друго от това благовестие, което той е занесъл в Коринт. И това са хора, които сами себе си хвалят или се хвалят, като се мерят сами със себе си,
И кой може да се похвали, ако се мери с Господ, и ако се мери с Исус, или ако се мери, или ние да речеме да се мериме с некои от тия свети, които са преминали, или апостолите, защото има такива човеци, които и днеска по същия начин се мерят със себе си. Те са детронирали апостолите и не смеят да наречат апостол Петър, апостол Павел, а казват Павел говори така, Петър говори иначе. Какво означава това? Те се изравняват с апостолите и не смеят да ги наречат апостоли. А Господ ги е прославил, освен това, ние четеме в 17 глава от Йоанна. Отче, славата, която ми беше дал, аз я давам на тях. А тие проповедници казват, ние не можем да прославяме апостоли. Защо не можем? Защо не можем да ги прославяме? Защото са устояли до край. Защото всички са прославили Бога с живота си и с смъртта си. С изключение на апостол Йоан, който пък е бил заточен на остров Патмос и там е бил мъчен пак заради вярата Христова. Явно е, че и тогава е имало такива проповедници, които са мерили себе си с себе си, сравнявали с светиите и са проповядвали нещо по-друго от това, което апостола им е и проповядал. И тук трябва да внимаваме, защото виждаме какви, как катастрофират във вярата. Нали, ние се надяваме на сестра Теодора, брат Павел да дойде. Много пъти той идва дома у нас и го предупреждавах да не ходи пред тия корейци там и да не се занимава с тия източни религии. Сега е в ужасно състояние. Снощи сестра Мара го доведе. Откъде дойде това? От непослушание. Колко пъти тук сме повтаряли. А който ви проповядва друго благовестие, нещо по-друго от това, което ние ви говорихме да бъде проклет, да бъде анатема. И маса хора отиват, тичат, за да чуят нещо по-интересно, нещо много оригинално, нещо много интересно. И така ние препоръчваме това чисто Божие Слово да се чете без тия заобикалки и различни други учения, които завличат хората и после се чудиме как да ги спасяваме и да ги освобождаваме от тия атаки. Все повече и повече се увеличават не само в България, в целия свят демонично натоварените обладани хора и то е точно по тая причина, защото те искат да научат нещо за Бога по друг път, от друго место, от Буда, от Мохамед, от там кой беше, Джон Смит ли беше, от Елена Вайт, от не знам кой, нещо по-друго, по-интересно. Место да вземат това чисто Божие Слово, което е благословено от Бога. Тук трябва да ви кажа няколко думи и за това, че един брат ми подари миналата седмица една дебела книга Свети Иоанн Златоуст, тълкование на Евангелието от Матея. И аз си мисли, че не, понеже тия тълкования са много пространни и трябва много да се чете много, но духа на Евангелието е в тая книга. И ви споделям това, което ние по-натам ще чуем и апостол Павел, че той също говори за това, че познава един човек, който с който той ще се похвали, нали? Той тук се хвали. Ще се похваля, макар че в безумие говоря, ще се похвали, че познава един човек, който беше възнесен до третото небе и чу думи, които му е забранено да ги предава на човеците.
възнесен е бил до престола на Бога. С такъв човек ще се похваля. И коментара е такъв, че едно е ние да можем да общуваме директно с Бога, да си говориме с Бога, да имаме тая възможност всеки ден, както днеска в 2 часа се виждаме и да дойде Исус тук на вона и ние да му задаваме въпроси и да си говориме с Него. Нали ще бъде по-добре? По-добре ще бъде? Е, да, ама ако не беше съгрешил, Адам щеше да бъде точно така. Точно така ние щехме да си говориме с Бога. И сами преценете, не че подценяваме писаното слово, но представете си едни годеници, единият заминава в чужбина, годеник отива в чужбина и си пишат писма. И кое е по-добре, да си пишат писма или да се видят и да си говорят двамата да бъдат заедно? Да бъдат заедно. И нашия годеник, нали, на църквата, ние сме църквата, невестата, ни е писал ето тия писма. И ние трябва да ги четем. И казваме, много те обичаме, Господи, ама не мога да ти чета писмата. Представете си една такава годеница. Възлюблени, много те обичам, пращаш ми писма, ама аз ги фърам печката и не мога да ги чета. Обича ли го тя? Обича себе си. И сега се оправдават много мили брата и сестри, като им се казва, четеш ли солото? Нема време. И как нямаш време? Боли ми главата, не мога да спа, чувствам атаки демонични. Четеш ли словото? Нямам време. Нямам време. Говориш ли с Бога? Кога говорим с Бога? Когато сме на молитва. Говориш ли с Бога? Нямам време. А с часове се стои пред телевизора. Вече чувам, че някои сестри, особено между които и моята сестра, са изключени телевизора от употреба. Аз все от време на време пускам новините да видя времето и новините да чуя, макар че съм изобличен за това. Аз съм ви казвал, веднъж се молих и казвам, Господи, имам ли идол? Аз имам ли си идол? И чувам, да, Господи, кой е мой идол? По света и у нас. Щом стане 8 часа, трябва да пусна или 7, да пусна да видя по света и у нас какво става. А това е идол, защото в този момент може Господ да иска да ми каже нещо. Аз тичам да видя новините. И какви са новините? Днеска това загинало, ония другия го убили. Ще правят демонстрации. Сега видяхме, може би, 20 или 50 автобуса, един след друг, цял отида там да правят демонстрации на Народното събрание, къде ще бъдат. И аз си спомням преди време, ги питаха журналистите, колко ви дават да дойдете тук на тия дъв? Ами 30 лева и храната. 30 лева и плащат на екскурзия да дойде да викат долу, той е долу они. Какво е това? И на кво ще се научим от това? Павле, напред, напред, сядай тук отпред. Ще слушаш ли малко? Малко ще послушаш ли или веднага да се молим за теб? Може веднага. Веднага се молим. Извинявайте. Ето. Студа ме много веднага притиска болките много. Сега, нека да се молим усърдно за брат Павел, той с нощи дойде дома, това Павел го доведе. Молихме се, но трябва да кажа се. Молитвата ми се спира и когато искам да кажа и цари брат Павел, и цари мисълта ми брат Пламен. Това означава, че молитвата се спира. Моя брат Павел е направил нещо, което много оскърбил нашия Бог. Той е Божий човек, познава майка му,
и казвам, че тя е на небето, защото когато тя си отиде, аз се сънувах с брилянтна бяла дреха. Брилянтна, блести дрехата й. Кротичка, смирена, ето и сестра му е тук, но сърдите се, не сърдите и двамата се отклониха. И тя се отклони и той се отклони. Ето резултата. И като говорим тук за отклоненията, не искат да ни слушат. Искат да слушат само проповеди, с които им генерична слуха, че те са най-праведните, че те са най-духовните и така нататък. Съжалявам, че така се получава, но аз ви казвам истина. Нали, дадох един мирен договор. Намерите неща, където се намерят. Много неща и с нощта, което казах, преди на брат беше дошъл в болницата. И ти ги изповядай. Изповядай ги, Пошка. Ето, тук съм ги подчертал всички. Много неща. Да, да. Но не мога да ги погледна. Да, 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 да се отправя до взето по дежурство. Добре, добре. Да ми казвам, да ми казвам. Сега другите църкви, които ти казват, вие нямате право. Обаче аз ви казвам, че имаме право, защото Бог даде право на църквата. И не човеци, а Господ Исус Христос и преди малко отчетахме за властта, която Бог е дал на апостолите, и тая власт е преминала в църква. Комуто простите греховете, простени са. Когато развързате на земята, развързане на небесата. Когато вършите на земята, вързане на небесата. Имаше много хубав такъв обичай в Божия църква. На Господна вечера ставаше някой сестра, някой брат и казва, брати и сестри, моля ви, съгреших през тази седмица, простете ми и Господ да ми прости. И църквата, цялата църква отговаряше, прощаваме ти и Господ да ти прости. И аз вярвам, че и е простено. И сега брат Павел си е подчертал тук нещата, които ги извършили и съгрешил поверния договор. И ние трябва да му простим, защото ако пак не простим, какво става? И на нас няма да ни простим. И на нас няма да ни простим. Нека да се изправиме един за всички, всички за един. Господи, ето брат Павел съзнава и изповядва, признава, че на много места се отклонил от Божието Слово и поради тая причина е изпаднал в това тежко състояние. Ние се съединяваме с Божието тяло, Църквата Христова и с Христовия Дух и в името на Отца, Син и Светия Дух му прощаваме всичките тия грехове, които Той ги изповяда. И вярваме, че тия грехове са опростени тук на земята и в небесните места. Защото ти за това страда, за това се остави един твой ученик да те предаде, да те бият с плесници и с камчици, да те унижават, да те запиват, да те заковат на кръста и в страшни мъки да умреш заради нашия брат Павел, когато е писано на много места, изповядвайте греховете си и Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И затова ние се обръщаме към Тебе, Господи Исусе Христе, който си нашия ходатай пред Бог Отец. Молиме Те за брат Павел. Молиме Те неговите грехове да бъдат покрити с Твоята кръв, да бъде очистен и осветен. И да бъде изцелено и тялото. Молим Те, защото Ти за това беше наранен, за това Ти сложиха на главата и тръгне мене, за да може неговата глава да бъде освободена. Господи, смили се за брат Павел и развърши го, освободи го от всякакво проклятие, от всякаква клетва, от всичките тия
А знаете ли, което ние четем Божието Слово, когато човек се отклонява? Ние вярваме, че ти ще му простиш, защото си ни разказвали притчата за блудния син, който се отклони от баща си, отиде някъде там и пояде имота, но като се свести, се върна при баща си и бащата се зарадва и заповяда да заколат обойното теле, да сложат пърсен на ръката му и да го облечат в нови премени. И затова ние те молиме, Отче Святи и праведни, ти си нашия небесен баща. Павел се връща при тебе в името на Исус и затова те молиме да бъде облечен в нова премяна. Да стане ново творение и от днес той да бъде нов човек. И да има власт и сила да се противи на Сатана, да се противи на духа на Антихриста. Враже лукави, който си се настанил в тялото и духа на моя брат Павел, сега те връзвам. Във името на Отца, Син и Святия Дух и ти заповядвам вън! Вън от духа на брат Павел! Вън от духа на брат Павел! Вън от душата на брат Павел! Вън от тялото на брат Павел! Напусти тялото му! Освободи го! Освободи главата му! Освободи кръста му! Освободи краката, ръцете! Освободи цялото тяло! Напускай враждите лукави! Болесни душе! Освободи кръста му! Освободи краката му! Всички болесни, зли, нечисти духове заповядвам ви в името на Господ Исус Христос. Напуснете нашия брат Павел и отивайте там, където Бог е определил място за вас. Вие нямате повече власт над това тяло и над тая личност. Цената за неговата душа е платена. Той изпълни това, което Бог е обещал. Ако изповядаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете и да ни чисти от всяка неправда. И тъй изповядвайте греховете си един другиму и молете се един за друг, за да бъдете изцелени. Ето Той изповяда греха си и ние се молиме и те молиме, Отче Святи и праведни, това Слово Божие, което е записал святият апостол Яков, да дойде върху брат Павел и да изпълни това, защото то е предназначено. Той да бъде развързан, освободен и изцелен в храните на Господ Исус Христос. Амин. Противете се до кръв. Противи се. Нещо друго има ли нека откровение? Някакъв локомотив имаше. Не, нали, да се нов музей поставя. Локомотив, какво може? Парите. Само да светвам съм, нали, понеже в нощи бяхме с него. Да. И нали да светвам, защото брата прие наистина с една вяра този договор, който държи в ръцете си. И бяхме заедно и той държеше всяка една точка по точка. Нали, се да си признае, да. Всяка една дума се спираше, вика това подчертай, това подчертай. И пред мен е изповядал всичко, което нали, се сещаше, че е сбъркал. Всяко едно нещо, нали, даже той забавяше нали, нещата, задълбаваше. Нали, за да се сети. Нали, нали, да следствам, може би трябваше да твърди, обаче да кажа, че наистина с голяма ревност прие това нещо, го беше приел. Нали, независимо, че имаше други хора в стаята там невярващи, той не се смути. Не се смути, не се засрами пред тях. Не се засрами от нищо, просто изповяда всичко, нали, както пише и как се трябва да бъде. Еми Господ да покаже милост, ако има някой друг, някакво откровение. Това, което е открито чрез тези думи, просто нали той... Което зависи, това, което зависи от нас е да го и помажем. Добре? Брат Павле, обещаваш ли пред църквата и пред Бога, че повече няма да се отклоняваш в други учения? И аз те помазвам в името на Отца и Син и Святия Дух. Амин. За прощане на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Господи, моля ти това слово да дойде върху брат Павел.
Зле ли страда някой, нека се моли, болен ли е да предове църковните предвители да му помагат с масло и молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца и ако грехове скоро ще му се простят. Това слово да дойде върху брат Павел. Амин! Съпротивете се до кръв. Как да се съпротивяваме до кръв? До кръв? Да, как се съпротивяваме? С изповядване? Съпротивяване до кръв е, ако ти идва в мисълта нещо. Ти си такъв, едък, така е, вярно, аз съм такъв, но кръвта на Сина му Исуса Христа ме очисти от всеки грех. Постоянно имам такива мисли. Е, на тех трябва да се противиш, да се махат. Нема да се плаши, защото дяволът е лъжец. Той знае, че ние какво сме съгрешавали, къде сме се отклонявали и той сега ще ти го напомня. Но ти му отговаряш, вярно е, така е. Но за тия мои грехове Исус Христос умря на Голгота на кръста и плати цената. И затова се маха и от ума ми и от... За съжаление, това е истината. След като Адам и Ева съгрешиха, поради непослушанието, дявола има достъп до ума ни. И той има достъп до ума ни и има атаки срещу нас. Затова, които стоят здраво във вярата и изпълняват това, което им се говори, да се чете повече Словото Божие, да се стои повече на молитва, да се четат такива книги, които са с библейско съдържание, а не с театрално съдържание, а не с светско съдържание, защото за това го говориме, че дявола оттам взима, гледаш един филм, в който или разврат, или убийство. Това е. Всеки филм има и двете. Или едното, или другото. Легаш да спи и той идва и ти припомня тия сцени там. Кръв се пролива, разголен и вършат гносоти. И той има власт да дойде да ни ги сервира. Затова говориме, четете си Библията, четете такива книги с такова съдържание. Има много проповеди сега, интернет, отвараш, търсиш, четеш и това ти идва. След това легаш да спиш и тия мисли, той няма достъп повече. Така, кажи. Той заповядал, че много съм гледал наистина филми. Много какви филми? И много филми по телевизията съм гледал си филм. Това също е... Това е влезло, вероятно, в мен. И има значение. Бягайте от тия филми. Станаха отвратителни, обаче идват в... Ти чакаш да видиш нещо сега, още малко. Сега ще дойде нещо по-интересно. Чакай, чакай, те само буклуци. Да, само буклуци. В първите векове, нали, като казвам и чета тая книга на св. Йоан Златоуст, то е 380-та година след Христа е писал, нали, това са негови проповеди, около 385-390. Какво ще видите в театъра, пише той. Горки християни, какво правите в театъра? Ще видите разголени жени, ще видите вицове, хули, подигравки с вашия Господ. Там ли е място на християни? И какви са тие в театъра? Какво представляват артистите? Ами най-разпуснатото общество, най-разпуснатото общество са артистите. Тук някаква сестра ми даде една книга, не книга ми, вестник, трета възраст, и някой дойде дома, почна да чете, не знам да не беше Димчо, и някой чете и казва. Първата му жена беше леля му. Някой изключителен артист. Втората не знам коя. Петата не знам коя. Ей, народа идва и там му ръкоплеска на този развратник. Сменил 10 жени, велики артист. Колко е велик той? Колко е велик? На какво се кланяме ние? А пееме. Велик е само Господ. Нали?
Само Господ е велик. И в същото време ръкопляскаме на тия артисти там. Затова бягайте, бягайте. Ето вижте резултата. Много филми съм гледал, много интересни филми. И какво? Ето го резултат. Не се отклонявайте. Не виждам добър филм по телевизията. Едно време съм гледал един филм във възрастта на любовта и съм го запомнил. Ако сте го гледали по-възрастни. Двама души много се обичаха. Мисля, че беше аржентински. Обаче ги разделиха. И по-късно техните деца се влюбиха. Един в друг. И те направиха всичко възможно да защитат тая любов. Да я защитат. Нещо красиво, нещо хубаво. Всякакво е разврат и война. Един герой там, 50 полицаи ги изтрепва. Как ти изтрепеш 50? Това са фантастични глупости. Добре, Хили. Тръгваш. Ладното, просто това е някаква радиоколопатия в вода, поне първоначално е радиоколопатия. Абе, остави ги тия имена, не ги помня. Понеже всеки хладен кадър, като се докосна до хладно засилва болка. Отивай и повече почивай. А търси спокойствие. Никой да не те безпокои, няма по-малко ще говориш, ако искаш да отпочинеш по-бързо. Господ да бъде с тебе. Амин. Еми да пази Господ, нали, да не кроят черни дрехи на родителите. Господ да го защитиш и се молим и за Давид да го върне от смърт в живот, за Даниела, за Катерина. Това са хора, които са отписани от медицината. Некои са отписани от родините. Има нещо добро при Даниела, че мъжа и нещо се е променил. Започнал е да пости и той да се моли. Дай Боже, доколко разбрах, брат Илия Миланов е ходил от техни. Така, да не се ревнува по този въпрос, нека да отиде и един, и друг, и трети, и пети, стига да има резултат и човека да оздраве. И тая душа да се върне от смърт в живот. Но едни и други да не се отричаме, а да си помагаме. Разбира се, те там са цяла църква, двете семейства Количеви, фамилията на Христо Количев и Димитър Количев са цяла църква, също сигурно се молят усърдно за Даниела, Господ да е върнал смърт в живот. И така, ние още няколко думи да кажем. Не ме заставайте, казва апостол Павел, да прибегна към оная твърдост, която ще употребя против ония, които казват, че нямам такава власт. Да не би апостола да употреби тая власт, която имаха апостолите и вие знаете какво стана, когато апостол Павел разговаряше с Сергий Павел, когато беше на остров Кипър. И там имаше един магьосник, който се противеше и пречеше на благовестието. Какво каза апостол Павел? Нанасам ти слепота
до определено време нема да вижда светлината. И тоа ослепя и пипаше стената и трше кој да го води. Има ли апостол Павел власт? Да. Еми има. Има. И некои си мислят, че и те имат, ама немат. Нали? Както казва народа, може, ама който може. Така и той може и имаше власт. И апостолите им беше дадена тая власт. Апостол на 12-те, или т.е. на 11-те апостоли, а после и Матия беше прибавен към тях, и апостол Павел към тях, да станаха 13. И какво каже Исус? Ето, давам ви власт да настъпвате на змии и скорпи и на цялата сила на врага. Давам ви власт. Тая власт се дава от небето. Тя се даде на апостолите. Сега некои толкуват, тя е дадена вече и на църквата и вече папите и патриарците и владиците имат тая власт. Е, имат, ама немат. Молят се за некои, нищо не става. Не говоря за, че има изключение. Имат, нали, некои. Обаче не всички. Не всички, които, на които е дадена тая власт. И тя не става по наследство, както проповядват, че по наследство се получава тая власт. Тая власт се получава директно от Бога. Директно от небето. Давам ти власт. На мене ми е казано. Давам ти власт над кандидат студентите. За да знаеш какво значи давам власт. За когото кажеш да влезе в университета, ще влезне. За когото кажеш да не влезне, няма да влезне. Може да е отличник, може да е най-добрия, няма да стане. И аз го изпитах, аз съм го казал този пример, имаше две сестрички, които бях кандидат студенти от Баптистката църква и аз им казвам, кандидатствайте, ще влезнете и двете. Обаче едната казва, о, моята характеристика, и аз казвам, Господи, тая да влезне, а тая с нейната характеристика да не влезне до година. Другите бяха от 50-ната църква. Аз съм сигурна, че ще влезна в университета, защото съм добре подготвена, имам отлична диплома, а твоята приятелка, о, тя е много слаба, вика. Аз си помагам, ама не възприема, вика. Много е слаба. И аз казвам, Господи, тая да остане за до година, дето се хвали, а оная слабата да влезне. И точно така стана. Точно така. Давам ти власт над кандидат студенти. Давам ти власт над змии и скорпи. На когото даде власт, това е. Това е, той дава властта. А не е по наследство. Не е по наследство. Баща ми не е имал такава власт над кандидат студенти. И сега, понеже го казах вече пред църквата и те тичат, майки, моля ти се моята дъщеря да влезе, моля те моята, викам, готова ли? Ама не, нема, ако не е готова, нема да влезе. Ама не е готова, ама ти се помоли да вземи изпита. Какво следва? Медицина. Е, какво стане после? Какъв лекар ще стане, като не си научил уроците и ще си вземеш отличен изпитите и ще я назначат там хирург некъде и как ще оперира тази? Не може. Ама брат Петре, моля ти се. Нема да стане. Не може. Разбирате ли? За такава власт говори апостолът, че има власт да дойде на църквата и да накаже некои, които са се самозабравили. Това го е правила църквата в древността. Отлъчвали са християни от църквата, макар че и на мене Емил ми вика, ти си низвергнат от църквата. Викам, така ли? Низвергнат съм. И после се извинявал, казал на ЦНКВ, извини ме пред този човек там. И кога ние грешиме? Когато мерим себе си със себе си и си мислиме, че сме нещо много велико, много велико и се сравняваме с някои човеци. Ами, сравнявайте се с Господ, сравнявайте се с апостолите, сравнявайте се с теки, че видите колко сме велики. Ще видите колко сме велики.
И така, какви са тия оръжия? Ако и да ходим по плът, не по плът воювам. С плътски, не с шамари воювам. Не с плът воювам. А нашите оръжия са готови да събарят крепости. Готови са да събарят крепости. Е, това църквата не е разбрала. Тя не го е разбрала. Че църквата има власт да събаря крепости. Да променя нещата, да променя власти, управници и така нататък. Но тя не се занимава с това. Да променя, както брат Христо казва, дай Господи тия грабители да ги бахнеш. Ако църквата се моли усърдно в България, няма да има грабители. Няма. Ама работата е в това, че има грабители и в църквата. И как да се молят такива хора за грабителите, като сами са грабители? Без да си дават сметка. Нещата се променят, когато църквата застане пред Бога. Има една отлъчена от православната църква и обявена за ерес, баба Бона Велинова, на времето. Тая жена е била православна християнка, но доколкото аз съм чел за нея някои работи, тя е имала директни откровения от Бога. И Господ е открил, че наближава Втората световна война и че България много ще пострада, ако християните в България не се молят да бъдат избавени от всичко това, което ще сполети Европа през Втората световна война. Има такива стихове да се молиме, което ще дойде върху Вселената да ни отмине. Което ще дойде, то не може да се спре. И тогава те тръгват с каруците от село на село, от град на град, всяко село да прави молебен България да бъде опазена от Втората световна война, от жертви и разрушения. И слава Богу, до идването на Братския съветски съюз, България е опазена. Верно е, поради глупостта на нашите управници, обявиха война на Англия и Америка. Тие хора духовни ли са? Какво казва Господ Исус Христос? Когато решиш да обявяваш война, прецени, ако противникът има 10 000, а ти имаш 5 000, ще може ли да устоиш в тая война, ако не можеш, прати пратеници за мир. И нашите управници какво решиха? Ние имаме 5000, а те имат 500 000. Даже и 5 милиона армия. А ние имаме 500 000 и 50 000. Както от сега България с 50 000 армия. Е, можем ли да победим Англия и Америка? Еми не можем. Ама ние им обявяваме символична война. Е, нема такова нещо символична война. И като почнаха да падат бомбите тук и София, видеха, че нема символична война. Войната е много сериозна работа. Защо? Еми от управниците ни зависи. Църквата се е молила и слава Богу, не знам колко са избити от бомбардировките, но крайна сметка, България е една от най-запазените в Европа през Втората световна война, най-малко жертви. Но след идването на съветските войски, за да се подмажеме на Съветския съюз, изпратиха армията на фронта и там загинаха 30 000, около 30 000 души. И все пак в сравнение с Сърбия 2 милиона. В сравнение с Полша 4 милиона, сравнение с Германия 11 милиона. Сравнение, нали, с 30 хиляди е съвсем друго нещо. Отделен е въпрос, че едни и други се избиха комунисти и антикомунисти, едни и други се изтрепаха, не знам около 100 хиляди или са се избили. Но мисълта ми беше за това, че църквата в България, ако се моли, нещата ще се променят. Защото някой чита, че има вероятност отново да бъде подпален пожар на Балканите. И не случайно пристигат тия мигранти,
които утре може да бъдат употребени като петата колона за против нас. И затова некои младежи се надигнаха по границата, да пазят границата ни, дали са прави, дали са криви, не знам. Това ние не може да направим християните да отидеме да пазим границата, но можем да се молиме. Господи, терорист, да не минава границата на България. Може ли всеки християнин да го каже? Терорист да не минава границата на България. И Господ е силен да ги паща там, да ги праща, да ги ловат. Да ги ловат на границата. Обвиняват ми, че обвиняват, ни казва апостолът, че се хвалим без мярка. Но тази мярка ни е определена, казва той, и тя е мярката на Бога. Не можем да се хвалим повече от това, което ни е дал Господ. Не можем от това да се хвалим. И ако некой се хвали, с Господа да се хвали. Защото не оня, който сам себе си хвали, е велик. А кой е велик? Когото Господ го хвали. Ама Господ да го похвали. Да чуе гласа на Бога. В началото говорихме за това да можем да говорим директно с Бога. Едно е писмото, едно е разговарянето. Да чуеш Божия глас. Да чуеш какво Господ ти говори. И затова ние препоръчваме да се стои повече в молитва, за да можем да чуеме Божия глас. Да чуваме Божия глас. Защото е прекрасно и е чудесно да чуеш гласа на Бога, да ти съветва. Обикновено той не е гаделичка слуха на хора. Той не хвали хората. Той не ги хвали. Имам по-натам, като стигнем до Откровението, ще видим как Господ говори на църквите в Мала Азия. Имаш това добро и добро. Но имам малко нещо против теб. Еди какво си. И когато ние ги четеме тия неща, ще търсиме и в себе си дали нямаме и тия неща, които Господ има против отделните църкви. И какво в крайна сметка се получи, че неговата заплаха се изпълни. Ако не се покая, ще вдигна светилникът. Ако не се покая, ще те изтребя. Ако не се покая, и какво стана, не се покаяха малоазиатските църкви и сега там ли са, нема ги. Останали са само руини от тях или тия отиват туристите да видят къде е църквата на Антиохия, къде е Смирна, къде е никоя си. Защо? Ами защото не се покаях. Господ предупреждава народа да се покая, така и с човеците, така и с мене, така и с вас. Покай се, промени се. Промени се, бе, човек, за да живееш. Не, аз ще си живея както си искам. Еми, като си живееш както си искаш, ние всеки ден виждаме ония, които се отклоняват, какво става. Не може да се отклоняват. Тесният път, тесната врата. Тесният път, тесната врата. Стеснени пътя. Нали, от тук ни притискат, от тук ни притискат. Ето, радваме се за брат Павел. Радваме се, че той изповяда тук. Между другото, че се е срамувал да признае вярата си пред атеистите. Да признае, че е християнин. Ма толкова ли е страшно да кажа, аз съм християнин? Толкова ли е страшно пред едни атеисти или бравата да кажа, аз съм християнин? Аз съм християнин. И те може да реагират по най-различен начин. Може би ви омръзнало, това е пример, дето ви давам, но стана дума в моята работа на времето и идва там партийният секретар, абе чухме, че ти си бил християнин. Абе викам, християнин съм. Аз съм християнин, ако искате мога да ме обясните тук на гредите, но това е положението, аз съм християнин.
И той, абе, нема да те бесиме, бе, ама не знаехме. Ей, сега ще знаете. Пускат един доклад, партийното бюро, Петър Велев да бъде уволнен от завод 6 септември, защото е християнин. Обаче председателът на профкомитета се обажда там от Стопанския съвет и казва: стойте бе, как ще го уволнява този човек? Ама той е християнин. Е, колко той е християнин? Може и да е мюсюлманин. Къде сте тръгнали да го уволняват? Добър работник е. Еми добър е. Дисциплиниран е. Еми дисциплиниран. Е, тогава що ще го уволняват? Еми защото е християнин. Е, колко той е християнин? И не ме уволниха. Не ме уволниха. И аз сънувам, че Райчо Каравасилев ще получи награда в небето, защото ме е защитил. Вие разбирате ли? Когато има такъв момент, и ние сме християни, и ние, наш брат, нали ще го уволнявате? Чака бе, що ще го уволнявате бе? Може ли да е мюсюлман? Какво от това бе? Какво от това? А тия, които се засрамиха, закъсаха. Закъсаха, казвам, засрамиха се, ето, Любо, други, аз ги познавам, Святия Дух се оттегли от тях, плачат. А и самите противници, когато виждат, че ти стоиш на убеждението на вярата си, те уважават, те ще те уважават. Брат Панталей ми е разказвал, че като бил във Франция и там започнали арабите, нещо работило с араби, да го клепат на неговия началник. Слушаме дали да не преувелича нещо или да го... И го извикал неговия началник и казал, бе, тук идват, тук те клепат тия. Ти на какво? Ти си сам българин тук. На какво разчиташ? И Панталей отговори, разчитам на Бога. Той е казал, така ли? На Бога разчитам. Да. Слизай долу с мен. И казал на работния, виждате ли го тоя? Тук ще се пенсионира. Само, че съм го разместил сигурно. Може да го кажеш. Тук ще се пенсионира. Всички мога да ви изгона, но той ще се пенсионира. А той не е християнин, шефа му. Шефа му не е християн. Но това, когато ти изповядаш и кажеш, аз съм християнин, Христос поема отговорността за защитата ти. Но когато се засрамиш, той се обръща с гръб към тебе и казва, няма да изповядам името пред ти, пред отца и неговите ангели. Една сестра ми се обажда там, в писмото ми пише от Швейцария. Никой нищо не може да ти направи, защото теб те пази сон ангели. Един куп ангели те пазят. Защо ме пазят, не знам. Не знам, но ме пазят. И аз вярвам, че ме пазят. Защо? Защото казвам, аз съм християнин. И тогава Исус казва на ангели. Абе, чувате ли го това, Петър? Той каза, че е християнин. Тичайте да го пазят. Абе, чувате ли го това, Иван? Той каза, че е християнин. Тичайте да го пазите. И ангелите пристигат. А когато се засрамиш от името на Исус, тогава той няма да каже на ангелите и ти се справиш сам. И ти се справиш сам. И така, ако Господ хвали някого, ние не искаме да получаваме похвали от човек и казва, защото сам Господ, ако сме истински християни, защото сам Господ Исус Христос казва, от човеци слава не приемам. От човеци слава не приемам. И също и ние християните не бива да приемаме слава от човеци. Ако става по някои църкви, не искам да го критикувам той брат, но влизам аз в една църква, пастира на воне, брата и сестри, да акламираме брат Петър Велев и цялата църква прави, чакайте бе, що ще ми акламирате, аз да не съм артист бе, какво ми ръкопраскате? Не го приемам. Прощавай, братко,
пастиро, не го приемам това ръкопляскане. За кого ми ръкопляскане? Защото дошъл някой си Петър Велев. Кой е Петър Велев? Грешник. Един грешен човек. Не го приемам това. Макар че то може да ти гаделичка слуха. Обаче те са се научили някой и се радват. Радват, като им се ръкопляска. И тук имаме една сестра, която сигурно, когато изпее някоя много хубава песен, и там има още една сестра, сигурно им е приятно, когато ги акламират. Нали ви е приятно? Приятно е. Но на истинския християнин трябва да каже от човечи слава не приема. От човечи слава не приема. А ако некои иска да бъде похвален, нека да бъде похвален от Господ. А кого Господ ще похвали? Ами той, който се грижи за децата му. Той, който се грижи за малките. Ето сега имаме повод. Нали, призовавам ви. Ние се молиме, Господ той е сплескан, прешен, да го възстанови. За Бога е възможно. Вие знаете, че тук се свидетелства. Ние се молихме за една сестра Лидия от Сан Франциско. И тя се обади по телефона. Беше с проблеми с петия прешен. И този пети прешен трябва да бъде опериран. И нея мъжа я носеше на ръце, тя не можеше да ходи. И когато се молихме за нея, тя ми се обади по телефона и казва: брат Петре, тичам по стълбите, карам си колата, нямам проблеми. И миналата година по едно време се обади, живея в Люлин, ела да се видим, аз съм петия прешлен. Отидах там. Радва се, Лидия се казва, ето Господ изцери петия прешлен. Дай Боже и на Давид Господ да възстанови този прешлен. Обаче определена операция, която операция сигурно струва много пари, и затова ви призовавам, който може и който има на сърце, ако сега няма, да отдели известна сума за тия родители, които са дали вече 13 000 за първата операция. Защото са му били почупени крака, крайници, ръце. Той е в гипс. Не знам ръце дали са чупени, но краката съм сигурен. Той е в гипс. Поканил е благовест пастир в Конгрешанската църква да поговори с него, да си изповяда, не знам какво е станало. Така че ето ви време и възможност за добри инвестиции. Да дадеме пред цялото това послание, апостол Павел казва, но от сърце. Бог не иска да даваме така със стиснато сърце. Но това, което ще дадете за тия родители, които са много притеснени, дали са вече тия пари, откъде си ги събрали, те си знаят, но и малко да им се даде, това ще ги насърчи, че някой мисли за тях, че някой иска да им помогне. Някой иска да им помогне, затова ще помоля. Ценка ще дойде ли? Не. Добре, ще ви помоля някой да мине с... Немам шапка, ама... Нема ли шапка, Ицко? Нема. Аз имам. С една шапка на Ицко, ето я. Кой каквото обича, ако 1000 души дадат от църквите, а има 1000 християни в България, по 5 лева, ето ги 5000 лева за операция. Сега Божидар ме гледа, горкия там, надява се и за неговата операция. Ама ние му дадохме 4000 и той си направи будка там и ги пояде. И сега трябват му 120 лева за да престои 10 дена в болница, защото 12 лева
на ден трябва да се плаща в болницата. Вече е така. Едно време беше безплатно, сега всичко се плаща. Ако има такъв, който може да отдели 120 лева на Божидар да му даде, да му даде 120 лева, за да може да престои в операционната, защото много го боли раната, гноясала е. Ако има такъв, на Божидар да ги даде, не на мен. Така, има ли шапката на лицея? Кой ще мине с шапка? Айде, ти. Ама не така. Чакай. Така. Ела тук, първо пример. Наред. Натам. Който има, който нема, може да не дава, защото не знаеме. Аз тук идвам без пари, някой път без една стотинка. Но който има на сърце, да събереме известна сума да се насърчат тия хора. Тая майчица, представете ли си, Давид, паднал е от шестия етаж. Дай Боже да оцеле и да остане жив. Така, ние си продължаваме да си говорим за апостол Павел, за това, което той по-натам в следващите глави ще се похвали. Той ще се похвали, защото го принуждават тия, които казват, такъв е, когато пише посланията е много страшен и много строг, обаче иначе словото му е нищо и никакво. Така ли мислите, че това слово, тия послания са нищо и никакво? Тия негови послания ще пребъдват през вековете. Ще пребъдват. Не знам дали знаете този случай, когато Иван Вазов написал Подигото, Димитър Благоев се е изказал в пресата, че Иван Вазов нито има образование, нито има дарба. Това нещо не се говореше от другарите. Обаче това е казал Димитър Благоев. А Вазов е отговорил, а моите книги все ще се четат. И аз отговарям на тия, които са говорили за апостол Павел, на баща ти ги дай. Бог да те благослови, Ицко. Бог да те благослови. Панчо, вземи ги. Или на некои, там на Галя ли, на кой да ги... Да ги преброи некои там. Я, Ана, сестра в залия, че тя е четоводител. На Галя, айде, дай ги. Ели, Цецка, айде, Цецка ще ги. Подредете ги обаче, подредете. И когато по-натам ние ще прочетеме за това, което го карат да се хвали, знае един човек в Христа, който преди 14 години с тяло ли не знае, без тяло ли не знае, Бог знае, беше грабнат и отнесен до третото небе. И знае този човек, с тяло ли или без тяло не знае, Бог знае, че беше грабнат и отнесен в рая и чу на изказани думи, които човек не може да изговори. С такъв човек ще се похваля, но със себе си няма да се похваля, освен с моите немощи. Какво иска да ни каже тук? С такъв човек ще се похваля. Той е другият човек, той е духовният човек и ние сме същите. Със своите немощи може да се хвалим. Колко сме немощи и колко сме слаби. Защо? Ами защото това, което е направил апостол Павел, сам ли отиде в небето, в рая? Сам ли направи нещо да иде там?
Сам ли отиде за да чуе тие думи? Еми всичко това славата принадлежи на Бога. Това, което Бог дава на некой човек, това принадлежи на Бога. То е дадено от Бога. И човека не е редно да се хвали с това, че има. Един има дарба да говори език, друг има дарба да пророкува, друг да тълкува. Трябва ли да се хвали с това? Това негово ли е? Ми не е негово, то е на Бога. А с това нещо ние може да се похвалиме. Слава на Бога, благодарим и на Бога, че ни даде такава дарба да говорим на езици. Даде ни дарба да имаме видения, да ни дават видения. Кой е против езиците и против виденията? Она, който никога не е имал видение, она, който никога не е говорил на друг език, той е против. Той е против. Она, който го е имал и го е получил, той знае, че това е дар от Бога. Дар, подарък. Дар. Обаче има хора, които казват, не знам дали имам дарба. Как може да не знаеш дали имаш дарба? Мъжът ти подари ли ти пръстен? Ами не знам. И как може да не знаеш? Или имаш пръстен, или нямаш. Еми подари ми. Еми значи и знаеш. По същата работа и с дарбите. Ето как може апостола да се хвали, както и ние може да се похвалим. А също се хваля, че познавам един такъв човек, който 76-та година отледя и стигна до Стъкленото море и видя много неща, че на около 300 души един заминава за небето. Всичко отива в пада. Всичко пада в бездната. На 300-400 души един заминава в небето. И то хора, които не съм ги читал за вярващи или не съм ги... Те са мълчаливи, като бобовечки, кротки, смирени. Защо е така? Защото Бог си изпълнява Словото. Блаженни кротките. Защото те ще наследят земята. Блаженни кротките. Не блаженни тия, които много знаят. Не блаженни тия, които много знаят. Ние знаем, че ще дойде време, когато духовните сгради, наши сгради, ще бъдат подложени на жестоко изпитание. И това време наближава. И ония, които са строили на пясък, духовните им сгради ще рухнат. А они, които са строили на канара? 295. 295. Добре. И 500. На кой да ги дам? А, напиши. Дай ги на мен. 295, аз ще ги дам на майката. Обаче една бележка, некой да ми напише. Една бележка. Пак ги изброим. Добре, ай. Напишете една бележка. 295. А, така, е, това е. А това прича? А това скажи. А, скажи. Да знаете, че Господ ще ви благослови за това, което събрахте. Пак ще ги преброим и да видим.
Така. Пет да станат 300. Извинявайте, че така се отклонихме малко от темата, но такива отклонения. Сега, може би ще искат и други хора да им събереме пари, но сега казвам, ако некои иска... От един брат, от един брат. Да, Бог да те благослови, чакай да пишем пак. Съгласен съм с това предложение да се молим Господ да изцери този прещен, да няма нужда от операция, но в крайна сметка въпреки всичко за родителите ще бъде голямо насърчение да им се помогне от църквата, дай Боже, аз се надявам, че и от Конгрешанската църква ще съберат и от други църкви, да може тия родители да се подпомогнат, защото това са страшни суми. 13 000 лева за операция. И да ни пази Господ. Да ни пази Господ от падане, от подплъзване, от нали катастрофи, да ни пази Господ. По този повод да кажа... Да. Преди година и половина, нали, аз отдавна имам, вече 4-3 години нещо имам дискова херния, оперирах се преди година и половина, просто локално направиха нещо, има известно подобрение, но това, което ми предлагаха, нещо абсурдно, преди в друго болнично заведение, където бях преди това, предлагаха ми за 10 000 лева просто да ми заковат гръбнака, като бастун на гръбнака, така че да не мога никакво набеждане, само свивката. В краката. Бастун съм глътнал, само в тази обедна да става. Да. Колко хиляди? Десет? Само при закован на кръст, казвам. Абе, да не ви да му предлагате на това момче такова нещо. Просто е таки, понякога за да вземат пари... Да вземат пари. Предлагат... Да ви предлагат му изкуствен прещен. Да му сложат изкуствен прещен. Значи, една шина от гръбните прещени до долу. До пети прещени. Да. Свободно вече само... Не, даже и това. Петия закован към под него, който е S1, т.е. сакъл. Да. Значи само от тази бедрената става, ще означаваше. Само да клекаш, да. А сега имаш ли нужда от това? Ами сега променливи са. Сега съм благодаря на Бога. Сравнително добре. Добре. А нямам нужда, особено от това нямам никаква нужда. Сутринта ми се обади брат Валерий. Валерий, сина му тука ли? Каза, че дойде. Нема го.
В Германия се съобщили едно изследване на американците. В Америка става дума. Процента на заболялите християни в Америка е 2%, докато при другите е 20%. Чувате ли? Защо е така? Ама вижте кой е при нас България. А трябва да бъде. Да бъде така, както на времето беше. Защо е така? Ами защото преди 50 години в евангелските църкви в България, в София специално, нямаше нито един развод. Нито един развод. А сега огледайте се около вас да видите колко разведени. Еми греха, греха, като бех във Франция, Димитър Количев, какво става във Франция? Болните какви са там? Има ли разлика? Викам, никаква разлика. Болен от диабета, болен от не знам какво, Паркинсон. Еднакви са болестите във Франция и в България. Ами, защото греха е еднакъв. Греха и във Франция и в България е еднакъв. Затова е. Оттам е истина. Сега, доколко е верна тази статистика, не знам. Брат Валерий от Германия казва, тук прочетаха една статистика, 2% от християните в Америка са болни. Говорят за истински християни. Защо? Защото има разлика. И Господ да ни пази и нас. От падане, от препъване и така нататък. Но па ние трябва да се пазиме от греха. Сега, ние ще се молиме за тия нужди, които, както винаги, да питам нещо. Какво иска? А, по прочетеното, да. О, пиленци. Бог да те благослови. Юнак. Добре, ще се моля. Кажи, брат Петре. Шестия стих, брат Петре. Десета глава, шестия стих. Шестия, защото тук са сложни работи. Та, да го прочета ли тук при мен или... И готови сме да накажем всяка непослушност, когато вашето послушание става пълно. Да, и смисъл един и същи. Да, а става по-разно. Добре, но смисъл е. Значи, да ме, като станат християните духовни и висели, мога да бъркам, но само да кажа да не. И ако тогава самоволно се отклоняват, апостолите могат да ги наказват. Могат. Какво значи това? Ама така е било в първата църква. Имало е наказание. Имало отлъчване. Така наречените епитими. Знаете ли какви са епитими? За едно блудство 6 години отлъчване от църква. За едно прелюбодейство 15 години. 15 години. За извършено убийство 15 години. Значи за влизане в чуждо семейство, извършено прелюбодеяние 15 години. Равно на убийство, защото ти убиваш семейство. Казвам ви тия само няколко. Е, сега не се прилага. Епитимия, отлъчване от църквата за 15 години. След това са решили. Сега, няма значение. Сега всеки, кой не изневерява на мъжа си, кой не изневерява на жена си, добре, добре, сестру изневерила си, голема работа. Ама не е голема работа, пред Бога тази голема работа стои. Тя стои. Така че апостолите са имали тая власт и църквата имала тая власт. И свещениците и пастирите са имали тая власт. Отлъчват го от църква. Отлъчват го от църквата. Сега как ще го отлъчат, нали, ще се намалят броя на християните. И явно е на къде отиваме. Между другото искам да ви кажа, че имах един сън, който ме смути и ми се струва, че е настанало времето, когато
църквата ще се раздели. Идва времето, когато църквата ще бъде подгонена и тя ще мине в нелегалност, говоря за Христовата църква. А другата ще стане така наречената Изавел. Другата ще стане не църква, а театър, където ще се танцува, дори ще стигнат до голи танци и така нататък. Дано да не бъркам, но така ми се каза да предупреждавам хората да внимават. Къде ходят на църква? Там, където се чете Словото Божие и с пълна сериозност, с страхопочитание се стои пред Бога, или отиват като на театър. Или на естраден театър, или на сатиричен театър, или на какъвто и да е друг театър. Значи, другата църква, която ще бъде модерната църква, ще се служи с голяма тържественост и с голяма пищност. Защо това ще харесва на хората. А Христовата църква ще се служи с простота и с истина. Вижте колко е простичко Евангелието. Колко е просто. Нема нужда от велики речи и някакви бомбастични думи. Обичай ближния както себе си. Не прави на другия това, което не искаш на тебе да ти правят. Прави на другия това, което искаш на тебе да правят. Ето го Евангелието. Колко е просто. А изпълняваме ли? Значи ония, които това изпълняват, ще бъдат от Христовата църква. А другите, които ще проповядват много велики проповеди, много големи чудеса, ще вършат страшни знамения, ще бъдат от другата църква. Но ще чуеме този глас. Очаквайте да чуете скоро този глас. Излезте от нея, люди мои. Защото ще се напълни със всякакъв нечист дух. За съжаление, ще се напълни със всякакъв нечист дух. И все повече и повече хора получават демонични натоварвания, демонични обладавания, защото не правят разлика между Божия дух и духа на Белиар, между магиосническия дух и духа на апостолите и така нататък. Добре, има ли други въпроси по прочетеното Божие Слово? Ако не, ще прочетем бележките и ще се молим. Ще имаме възможност да се молим и за тия, които ги имаме на списъка. Моята братовчетка има кисти по цялото тяло, рилка. Да се помолиме за успешна сърдечна операция на Гаро. Амин. Не шега сърцето. Да се помолиме за съпруга на Румян, със съпруга Невена, да се за съпруга на Румян. Румян да си намери съпруга, така ли? Така. Брати и сестри, молете се за брат ми
да оздравее. Болница е, има силни болки, не може да спи и почти не се храни. Молете се за съпругата му. Благодаря ви. Предполагам, че това е за брат Павел. И съпругата му е болна от бронхопневмония. Брати и сестри, молете се за мен и моята племенница, Бог да разреши нуждите ни, да ни изцели и да ни помага във всичко. Благодаря ви. Моля ви да подкрепим сестра Русица, Бог да изцели шума в ухото ви и да й даде здраве и благословен на здраве и благословена работа според силите й. Да се помолим за пълното покаяние и целение на сестра Антуанета, Бог да изцели скованите й кръст и крака. Вие знаете, тя идва от време на време тук, миличката. Едва се държи, но Бог ни даде пълно покаяние. Брати и сестри, Здравка от Красно село желая да се молиме за нея. Амин. Ще се молиме за Здравка. Господ да я изцели. Тя е също в тежко състояние. Брати и сестри, имам големи нападения от дух на страх и безпокойство и безсъние. Нека се молим и за освобождаването ми, Цветелина. Амин. Така, ако има други нужди, може да ги предложите. Брат Христо. Първо да предложа за народа ни да се молим за нашия народ да се покае, за да може да бъде освободен от духа на Антихриста. Вече толкова десетилетия, не години след я сме по този дух. Господ да се смили, да даде подходящи природа, климата си условия. Той знае кога слънце, кога дъжд. Да не бъде труден ръце, да е празен тези, които обработят земята. И да има хляб, зеленчуци и плодове за сиромасите. Аз го повтарям, некои се дразват, да не се дразват. Не, ние ще си се молиме, брат Христо, но има условия. Да. Ако слушаш гласа на Господа, твоя Бог, ще ти давам на време дъжд. Така е. Ако не слушаш, няма да ти давам дъжд. Така и казва Господ. Молим се, милост да появим. Добре, за милост. И сега тук ми се нещо продиктува, два пъти, три пъти ми се казва тук от 10 на дена и аз се го забравя и накрая седнах и спомня, Господи, припомни, което ми говориш. Защото ми се струваше, че нещо касае, това нещо касае хората, които ползват услугите на топофикация. Да, аз съм предупреден за тази работа. Извинявайте, седна. Обаче, седи, брат Петре, защото както и някои от вас има така належаща нужда, сега и моите и тези, които на моето положение са. Те са си гласували закон от енергетиката, удобен за тях, за да си поддържат топофикацията, защото тя била много така големи разходи. И се изкарали така, че искаш, не искаш, тръбиш, то минава през жив, ще трябва да плащаш. Което не е справедливо, защото ти получаваш една услуга, ако я пожелаеш, а не на сила ти я натрапят. Но това не ги интересува. Както казва адвоката, ходих при брат Петър, ходих при адвоката, ако това е грях, Господ да ми прости. И адвоката казва, и ние сме такава, вика, лоша държава, затова е така. Но Майя Манолова каза, че това въпрос се оправи. Не, аз не вярвам. Аз се уважавам като човек, но тя каквото и да каже лъжа. Иска, ама лъжа. Така я казвам. Без иск, и без иска и да иска лъжа. Да не е уповавам. Аз на Бог уповавам, обаче, като като се тия апостол Павел, аз далеч съм да се стремявам с него, реших да потърся услуга на адвокати на човеци, защото разбрах, че има адвокати, които безплатно обслужват такива сиромаси и ако се спечели делото, тогава взема. Аз не го вървах и се го видях, чу го слушателя и се ръбува с този човек.
Така че който е в такова положение, ще му дам аз на брат Тодор, ако е левит. Ще му дам телефон да отиде пред този адвокат да се изповяда какво го боли. Това не значи, че ние не вярваме в Бога. Изчакам брат Петър да... Да, добре брат, ти си чувам. И сега какво чух по този повод? А, завършвам само, извинявам се много, но... Та последните сметки на тия, които сме дължници Топлофикация, отдолу има един такъв правилник като некролог и адвокат се връчва и черния печат. Той правилник пише, подлъжите на подобно, аз ще го донеса, на съдебно диране. Да. Това е едно насилие върху хората. Ама дойде ли си на тебе такова? Два месеца вече ми идва с такова нещо. Аз съм мога, Господ, прости греховете ми и ми защитя. Но какво чувам? Това не е от мене си. Последните сметки от Топлофикация са поредната психотронна атака на сатанистите от Топлофикация. Господ знае как да опази своите си. Господ ще им се присмее и ще им се поругае. Исус Христос е Господ. Той е цар на царете и Господ на господарите. Той дойде в плът на тази земя. Той ти говори това. Вярвай му, синко. Амин. Вярвам, Господи. Помогни на моето неверие. Амин. Това чувам, това казвам. Брат Христо, ще чакаме изпълнението. После ще седна на пълно се моля. Да, да. Вие, Божия тревога, как да дей с това, когато да ще разбереме. Ще разбереме. Защото ние чуваме постоянно съобщения, как са се натрупали сметки на някои хора, които не са плащали с години и сега не се шегуват. Данъчните отиват, взимат им апартамента, взимат им колите. Не, апартамента, ако един не могат да го вземат, могат да забранят да го продаваш. Но могат да ти оголят да не живиш. Или да ти вземат... Ами да, да ви пази Господ, обаче. Какво може да кажем и ние? Да бъдем израдни пред Бога, точни ние. Сега, брат Христо, нема да ме харесиш това, което ще ти кажа, но Исус казва, ако ти взимат ризата, остави се да ти вземат и горната дреха. Остави се на тия грабители да те оберат, да ти вземат. И затова, когато влезнаха в апартамента ми и вземаха лаптопа и там и монитора и други някои работи, аз седнах в хола и започнах да се смея и да се радвам. И Бог ме изпълни с радост. И аз се чудя защо се смея. Обаче Господ ме изпълни с радост. А може би да съм казал, Господи, еми как да стане тая работа, ако някой ми вземе палтото и аз да кажа, вземи ми и риза тази. От тия които влизат кръци и грабители. Защото първия път, когато влизнаха, полицията казаха, че търсили злато. И злато няма при мене, ама те да проверят. Те казват, ние сме длъжни да проверим. И това, което ме беше много яд, че събрали от гардероба всички дрехи и ги натрупали там в средата на стаята. Всичко е така. Книги събрали, натрупали, трябваше една седмица да подреждат. Ама какво да ги правя? Господ даде, Господ взе. Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословено. Умреха ми 200 кокошки. 200 гледах кокошки деца. Дойде мой братовчет, имах професор по физика хима, той имаше около 40-50 кошер. Измреха му пчелите. И той отиде, взема там от клекалото, и чегърта малко занесъл там в хеи и му казали, много силна отрова. Много некои посолил на клекалата на кошерите му отрова. Бе, как може този човек, бе, има ли такива човеци зли? Абе, какво му пречи пчеличката, бе, да избори пчеличка? И аз той ме посъвета, вземах една шепа смески, прати ги да ги проверят и ми отговарят. В смеските ми има много карбамит, в много големо количество. А от карбамита животните, даже на кметицата беше умрял магарето от карбамит.
И защо? Какво станало? Като направиха проверка, ми трябва да правят ремонт тук в Костинброд, дето правят смеските. И затова изтупали там всичките силузи и измешали ги и строили на хората добитък. А и какво да ги правиш? И той дойде дома при мен и ми вика, сега ти какво ще кажеш? Защо твоя Бог не ти опази кокошки? И аз му казвам, знаеш ли какво ще кажа? Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословен. И той, ама не се ли ядосам? Ма какво се ядосам, бе? Какво да правя сега? Мога ли да ги възкреса кокошките? Не мога. Господ даде, Господ взе. Той се замисли, ей, ти си по-прав. Ти знаеш ли, че аз една седмица не мога да спа? Ама къв е тоя човек, бе? Ама какво му правят пчеличките, бе? Абе какви са тия човеци, бе? Еми убийци такива. Крадци и убийци. Затова, брат Христо, аз ще кажа, Господ даде, Господ взе. Аз па не се интересувам. Каквото ми пишат, аз съм на такава разплащателна сметка и моите съседи вика, ама как смееш на разплащателна, бе? Те надписват там, брат Далавери и банки. Абе да пишат, какво надписат, все ще остане нещо. Все ще остане нещо и за мене. Да надписват. Ама какво да се молиме сега? Господи, какви са тия закони? Еми такива. Отивам да си взема свидетелство за съдимост. Взимам си свидетелство за съдимост, отивам си дома и на свидетелството пише. Майка Ивана Цветанова Велева, баща Иван Цветанов Велев. Отивам на другия ден и викам, какво сте писали, бе? Вие тук сте писали, че баща ми и майка ми са брат и сестра. А те, понеже Иван в кръщелното ми е със Ерголем, нали, Ерголем, и те не са го видели Ерголема, а ме пишат Ивана. Цветанов със Ерголем, Цветанова, Велев със Ерголем накрая и решили, че това е майка ми. А той е баща ми, ама със Ерголем. И ми викам, какво сте писали се едно, че това е с брат и сестра баща? Еми, какво да правим? Сега трябва да си платиш нова такса. Ама аз ли изгреших? Аз ли изгреших да плащам отново такса? 6 лева, ще я плата, няма проблем. Ама не мърлива работа. И цялата система е такава. Не ги интересува. Пише, там дращи. Извика тя началничката, дойде, вика, бе, дай му сега, той си е платил човека, има си това. Дай управи тая работа там, пише му майка му, как се казва. Което пише на това. Иван Цветанов Велев и законната му съпруга, куна, еди каква си. Но какво да правя, брат Кришто? Това е България. Това е. Бъркотия. Ама натам върви. Идва времето на черния кон. Знаете ли кой е черния кон? Анархия. Идва времето на черния кон и черния ездач. При черния кон и при черния ездач идва анархията. Сега, Ню Орлеан. Отива една сестра в Ню Орлеан преди години, връща се и казва, брат Петре, централната улица на Ню Орлеан, от едната страна са публичните домове и там на балконите голи жени канат клиентите. От другата страна на главната улица са такива гей домове, гей съюзи и канат също клиенти. Това ми го каза. И само след една седмица Ню Орлеан беше пометен. И после ме питат мене, една сестра, е, какво са виновни хората в Ню Орлеан? Е, оттам ми се обади. Еми, виновни ли са? Па виновни са. И сега вижте какво става в Холандия. И аз очаквам, че нещо ще им се случи на холандците. Дойде тук един мъж, ангел,
И вие знаете, че след знак долу да се молим и за него, и той започва пълен с демони. Какво си правил, бе, муче? Еми, аз живях при едни, вика там, хомосексуалисти и какво да правя, не знаех, че това е грех. Той не е знал, че това е грех. И като се молихме, тук гонихме тия духове, брат Иван каза, не извика, вика, казва ми се, няма да бъде освободен. Похулил е Святия Дух. Няма да бъде освободен. Обажда ми се една сестра, а бе вика, жена дъщеря си, ама сина ми замина за Холандия и там се е омъжил. Сина ми се е омъжил. Една сестра онзи ден идва от Холандия и казва, брат Петре, бях в Амстердам. По улиците има плакати, в които пише домове за лесбийки, домове за хомосексуалисти. Каним ви, заповядайте. По улиците. Утре, ако тресне нещо там в Холандия и се ме питате, ама какво Господ направи там за Холандия? Ами ще направи. Защо? Ма защото идва тоя демон на анархията. Това е анархия. Да пази Господ, да ни пази Господ България, ние няма с това да се занимаваме, но аз ви го казвам като информация. Една информация, втора информация, трета информация. Всичко идва от Холандия. Утре като тресне нещо там, да не се чудите защо е. Защото Господ ще ги слуша, ще ги гледа и като ги завърти, не знам какво ще им се случи. А те да слушат и да се опомнят къде отиват. Добре, ще се молим за тия нужди, друга нужда има. Кажи за... Мартин от Холандия. Добре си говорим за Холандия и Дания. От Германия рак на жлъчката. За? Мартин от Германия. Да. Рак на жлъчката. Рак на жлъчката да. Има? Да. Мартин. Да. Мартин, да, ние се молим за Мартин от Германия, да, има рак на жлъчката. Химиотерапията беше подействала, а обаче ни на известен период от време, сега има разсейки и много е на много агресивна химиотерапия. Не могат да направят просто операция. И за Кирил, просто да му даде разум. Амин. Господ да го защити и да го пази. Мартин. От Германия имаме още един Мартин, който е с мултиплена склероза. Брат Стайко. За Василка се молим, оплаква се, че очите му се влошават. Очите, нали много беше оперирано, да. Сега се оплаква, че се влошават и двете. Казва, че това, което не е оперирано... Ама влошава се, ама папка, цигара след цигара. Ние не може... Сега започна по 2-3 пъти да дърпа и гаси и да правя економия на цигари. Какво да направи? Ама не може той... Ама тук ти му говориш и тук му предлагахме да излезе отпред, да се молиме Бог да го освободи от тия цигари. Ами това е отрова. Ами той... Та дима влиза в очите му. Папка и тия... Това дим го трови. Ние ще се молим, ама той не може, не върви така. Кажи, за тебе. И за моите здравословни. Добре. Искам да се молите за мен, защото петата много ме боли. Не мога да стъпвам на нея. А долу краката? Долу петата. Абе, да нямаш захар. Нямам. Ама не, провирано ли си? Ей, не съм. А съхнат ли ти устата? Моля? Устата ти съхнат ли? Понякога. Виж какво, провери си захарта. Защото това са симптоми за увеличена захар в кръвта. Съхнени на устата и табаните отдолу горят и болят. Само на единия кракам. Е, на единия, ама тя знае на единия, на... Божурка. И то ни търпи,
Единия крак, не знам какво станало, важат ли се? Некои знае ли за Божурка, да се молим или какво да правим? Единия крак на Божурка гангрена и то от захар. И не взима мерки, не взима мерки и накрая крака и стана на гангрена. Иди да си провериш тесто за харта, а ние ще се молим. Ако има захар, се молим и Бог да я нормализира. Да знаем за какво да се молим. Добре. Друг. Той каза Симеонка. Симеонка каза, че майка и се възстановил крака. Тогава... Крака и се... Е, да, да, тогава беше се повъзстановила, ма. Знаеш ли какво беше отдолу? Подкова. Черно все едно е отдолу е подкова, такава конска подкова. Върдо, кораво, черно, нали, той, тя се получи още първата улита, получи освобождение и изтече много кръв и гной там от крака и тя се възстанови. Щеха да и режат крака, но по-натам, какво е станало, нали, дойдоха тук, дигнаха гарантия, обвиниха ни, че сме нахълтали там, сме им вземали книгите, върнахме им книгите, те се разсърдиха, както и да е. Дай Боже да е здрав. Друг има ли? За Йордан? За Йордан. Да. Да, Маре. Аз искам да благодаря на Бога. Има остеопороза, няма ли? Няма я. Слава на Бог. Друг да благодари някой, няма ли? Кажи се. Аз искам да благодаря, че ги пази моите деца по пътя. Те са закрили, че ще се връщат и още да ги закриля. Амин. Които пътуват по пътищата, кажи брат той. И аз искам да благодаря на Бога, защото за моя племенник Самрал, за който се моли. Да, моли. Баща му каза, че се намерил на някоя работа, става от чертая си, по това мога една чинца с тези компютрите и там, как се казва точно една. И да продължим да се молим за него, най-важното да приеме, че Исус Христос е Бог. А това е най-важното, работата, кажи се, да. И аз искам да благодаря на Бога за изцелението, което ми даде и за семейството ми, че го поддържа, пази, закриля и всичко на Бог дължиме. Слава на Бог! Благодарим и на Бог. Кажи, сестра. Защото тази операция беше 10 часа и нямало да издържи тази операция, но аз искам да се молим за тази жена. Как се казва? За Флинка. Как? За Флинка. Да, Флинка. Да, за молиме Бог как? Да изцели съвършено, да премахне и да бъде тази операция, която лекарите казва, че трябва да се извърши. Но в момента тя вижда температура и не могат лекарите да открият каква е причината, но Бог да покаже Амин. Каква е причината, за да бъде свалена температурата и да се молим. Ами някой път Бог допуска, за да не я оперират. Но нещо, което искам да кажа, тя трябва да се първо да се покаже. Значи трябва да се молим най-напред за нейното да прости на света си, защото... Това е важно. Ако не прости, няма да има резултат. Защото мисли за неговото изцеление и да продължаваме да се молим за теб, за моя дом, да имам мир, да имам разбира. Добре. Запинка. Брат Тодор Патрик. Да се помолим за децата и младежите около нас, близки, роднини и всички други, предстоят и абитуренски балове. Следващото време съвсем наскоро подготвят се, карват огромни средства за всякакви, за дрехи, за гримове, за това. И постепенно тая суета расте, все пак някак си да опитваме да се обръщаме към тях с това да бъдат в Божиите пътища и да страдат от суетата. Да, ще се молим за абитурантите.
Искам да ви разкажа за един пример тук на двама абитуренти. Брат и сестра. Те са поканили 150 души абитуренти, на които искат да подарат по една книга с библейско съдържание. На мен са ми останали около 70 по пътя към Исус. Аз им обещах 70 бройки. Има тук 30 броя такива сребро от небето, чудесни стихотворения. Много съм впечатлен от тази стара Радка. Има съдържание вътре, има дух в тия стихотворения. Като го чете, чувства, че са дадени от Святия Дух. Така ще ги дадем и тех. И Бог да ги благослови тия деца за това техно начинание. Вместо да отидат на ресторанти, да се напият, решили са да купат, събрали са се 150 абитуренти, ще дадат средства да си купат Библии, да си купат Евангелие и да си раздадат по една Библия, едно Евангелие. Бог да ги благослови. Така че имайте предвид, че има и такива абитуренти. И такива абитуренти, това е сестра, тук е. Един момент. Кажи, Пламен. Аз не си молите някакъв. А ти? Да, защото започна усещам някакъв процес на възстановяване. Но искам да помоля да продължим да се молим. Чувствам се по-добре, гърлото ми е по-добре. Слава на Бога за това. Втори, трети път пак ще се молим. Сега извинявайте, защото след малко може да се стигне с сестрата. Де това се добро, брате? Някъде не се добро. Еми имаше там на... Сребро от небето. Набили Стоянова да я дадеш. Да, за тия деца. Толко иска да видят съдържание. Вие знаете, че тук ни донесаха едни книги. Една книга и вътре окултизъм. И аз ви казах какво да направите книгата, да се изгори, а тая жена я рекламират като най-голямата най-голямата и плодовита писателка и авторка на. Може ли да кажа нещо? Моля. Да се молим и за нейния съпруг. Той е бил боксер и сега е зле с патинци ходи. Кой? Петю? Да, да, Петър, този съпруга на сестра Рачи. Та е Рачи, която пише тази. Да, да, да. Не знам дали знае, но че неговото състояние е доста лошо. Искам да ви прочета едно стихотворение. А когато се изправите на молитва, прощавайте, ако имате нещо против някого, за да прости и Отец ви, който е на небесата. Прости, се казва стихотворението.
Две думи произнасях трудно, с мъка се отделяха от мен. Те тровеха сърцето и душата и мъчеха ме всеки ден. Една от тях бе думата «Прости ми», защитаваше застинала в гърди. Не се изтъргваше, оттам стоеше и чувствах нещо вътре ме боли. Другата бе думата «Прощавам». Не можех лесно да я изрека. Заставаше в мен вледенена, замръзваше на моето уста. Тежеше ми, терзаеше ме мъка. Мир нямах, радост нито ден. Накрай извиках Бог да ми помогне и милост да излее върху мен. Тогас в словото прочетох за кръста, за Исуса прикован. Поел на всички греховете, в кръв и сълзи цял облян. Смирен той хулите понесе, с огромното божествено сърце. Той Бог и цар на царете, горещо се моли за своите врагове. Стоях без мълва съкрушена и цели ден ридах с глас. О Боже мой, благодаря ти! От днеска ще съм друга аз. И моля Боже, помогни ми, от мене всичко изтръгни, което пречи да прощавам или да моля да ми се прости. Така ти, мили братко, сестро, от словото се получи, с лекота на всеки го прощавай, с радост Бог на теб ще ти прости. Хареса ли? А ви всички да са такива, с такъв дух. Но, за съжаление, не може да ви оставим, ще ги дадем на абитурентите. Слава на Бога, че тия книги ще отидат на абитурентите. Наистина, колко е трудно. Аз имам една съседка, от време на време ми се обажда. Пепи, ще дойда при тебе да се молиш за мене. Прости ли на касиерката? Никога няма да й проста. Е, викам, не идвай. Ама как така? Ема няма да стане. Днеска и нощеска да се молим, докато не простиш на касиерката, няма да стане. Те са се давили двете, нито едната прощава, нито другата. А вижте колко е лесно. Когато направиш нещо, оскърбиш некои, нараниш го, да кажеш, съжалявам, сестро. Съжалявам, брат. Съжалявам, толкова ли е трудно да се каже, моля ти да ми простиш. Обаче гордостта пречи и не може. А пък за прощаването пък също пречи. И ето отговор е даден от сестра Радка. Като не можеш да простиш, ми Господи, помогни му да прости. Помогни ми да му проста. И Бог ти дава, ето аз съм и казал за тоя, как Господ ме освободи. Не мога да проста на този човек, Димитър Омбашев, който ми удари песник, когато бех на 7, 8 или на 10 години. И ми изби тук зъби. Цел живот не мога да му проста. И накрая реших да се моля. И отидах да се разбереме с него и той ми каза, събра там цялото домочадие. Ей, ето този човек беше бил Вуйчови, но аз като му чимнах един песник и му разбих, вика зъби. Абе, не съм бил Вуйчо им бе. Викам Вуйчо им там да кажа, Иване, докоснал ли съм те некога с пръст? Абе, това са детски работи. Абе сега, къде ще ровим едно време? Ама нема едно време, аз не съм му простил на този човек. И не мога да му проста, защото абсолютно пак не съм виновен. Така че, брат Христо, прощавай на тия от тук квалификация. Аз съм и просил ръката, ама те не разбира се. Ама ви сега, и какво става сега? Аз съм връзан, не мога да проста на този човек. Нема друг човек, на който да не съм простил. Нали, и били са ме, и ограбвали са ме, разбивали са апартамента, прощавам. Отровиха ми кокошките, прощавам. На този човек не мога, защото не съм докоснал сина му с пръст. И накрая реших да се моля и викам, Господи, не мога да проста на Димитър. Какво да направя? И Господ ми заговори тогава в мислите ми.
И други деца бил ли си ги? Бил съм ги. Бащите им биха ли? Не са. Е, бащата на Димитър те наби заради и други деца. Веднага му простих. Ама веднага. Защото си въобразяваме, че ние сме невинни. Ама въобразяваме. Ама сме виновни. Ами, вижте сега, ние ще говорим пак с сестра Радка, ако може пак да напечати, но сега ще ги дадем на абитурентите, защото надявам се, че някои от тях ще бъдат докоснати от тия стихотворение. Добре, ще се молим сега. Да, кажи. Петър. Петър, как е той с операцията? Раков, белия дом. Оперираме, в понеделник отново влиза в болница, ще допълнително изследване, но предстои му химиотерапия. А, химиотерапия. Бог да го защити там в химиотерапия. Не съм го разобеждавал да не се подлага, защото... Не може, не може ние да съветваме хората за такива работи, всеки сам решава. Да, но приема Бог да моли се и самия той чака на Бога. Малко е отчаян, но смята, че не малко може би много отчаян. Да, Петър оперира от рак на белия дроб. А току-що дъщеричката му е родила. Дъщеричката му току-що е родила, сега и... А, тя се е родила. И затова иска да живее още малко. Искам да ви съобща една съвторник го казах, такава скръбна вест се казва, ама дали е скръбна. Миналата година идва тук от Хюстън, Тексас, брат Антон от Конгрешанската църква. Те с сестра Валя заминаха за Америка, имат една дъщеря, имат един син. И той, нали, поздрави ни тук от Хюстън и после остана да говорим с него, като ми каза, че ще ми изпрати покана да отида в Хюстън, да се молим за някои болни хора там в Хюстън, но така и тая покана не остана, не се получи. Явно той е поканил други хора, които заминаха за Америка. Извинавай, дай да видим, може да е нещо спешно. Ало? Ще се молим и за Здравка, да, има бележка тук. Добре, добре. Ей, ма нали знай, че не мога да се обаждаш това, бе? А, добре, добре. Вече не може да говори. Добре, добре, ще се молим. Здравка. Добре. Добре, ще се молим за здравка. Добре, де, тя има ли нещо против да я посетиме някой ден? Еми, що ли ни покани? Добре, добре. Другата седмица ще я посетим. Да, добре. Ай, чао. Ако е жива, ли казвам? А, ще е жива, не може. Не я отпускаме още. Ай, поздрав. Почвай работа. Ай. Да. Няма ли кой? Еми, ще намерим някой да я гледа там. Добре. Да стои при нея. Добре. Здравка, за която прочетахме, бележката е много зле. Не може вече да става. Трудно говори. Тя е Здравка в Красно село. Тя идваше между нас. Бог и даваше откровения. Аз си спомням, когато се молехме за Петър Боргов. Тя стана и каза Петър Велев да застане точно в 5 часа. Утре сутринта Бог ще му говори. И наистина застанах в 5 часа. Господ ми проговори. Все едно, че чувам
човешки глас над главата му. Грехът му е като грехът на Георги Бакалов, присмивал се, подигравал се и хулил богослуженията в православните църкви. Отидах, казахме му с брат Куричев, той казва вярно е, но не иска да се покая. И така си и премина. И Господ ти даваше откровение, но сега милата сестра е зле. Това е тая сестра, която един път доведе нейния син, който е оперен певец и тук ни изпея няколко арии. Помните ли? А сега е в много тежко състояние да се молим за сестра здравка. Моли да кажа? Кажи. Повтори, че не чух. Амин. Аз вярвам, че вашето семейство е благословено. Добре, добре. Бог да ви благослови. Сад всички. Искам да кажа така вътре ми и да го кажа за прощението. За прощението, защото знаем, че ние ако не простиме, няма Бог да не простия, няма да отидем и където трябва. Словото го казва. И веднъж в Божията църква, като бях, аз винаги всяка нощ, всеки вечер, винаги казвам, Господи, аз прощавам на мъжа ми. Казвам го. Прощавам на мъжа ми за всичко, което е направил до сега. И тогава те събираха така групичка и се молиха. Айде, пак ще седна малко. Продължавай. Да, и се молиха кой какъвто проблем има. И аз казах, нека да се молим за моя съпруг. И тази Деляна са 6 деца, нали, пророческа дарба има. И тя говореше на кой каквото Бог говори. И аз казвам, нека се молим за моя съпруг, Бог да го провери. Обаче Бог проговори чрез нейните уста и каза много нежно. Чадо мое, ти не си простила на съпруга си. А аз всяка вечер казвам, Господи, аз го прощавам. Ама в сърцето не си. Да, и другото, което беше за голямо насърчение, аз го приемам веднага, се каза, моли се да ти дам сила. Моли се да ти дам сила да простиш. Значи много е важно, като не можем... Да се молим е Бог да ни даде сила. Да ти дава сила. Много е важно. А не, например, той какво ми направи, нали, говорила съм с такива хора и съм давала на всеки като пример това, обаче някой каза, не може, няма. Друго е да кажеш, не може, няма. Друго е да кажеш, не, искам Господи, дай ми сила. Не мога сама. Много да, е важно това, защото няма. Така е, правилно е, точно да. Така. За една сестра, която аз не я предлагам тук, защото тя седи къде, защо не ме предлагаш. Защото хода при нея знам за нея нещата, нали, общувам с нея. И тя говори неща, които усещам, че тя въобще не иска да прости на еди коя си, че това е говорила, че това е правила. И викам, а Бог няма ти прости, тя е дълги години християнка и е болна от Паркинсон на легло. И тя казва така, махни ми за ти, не ми говори такива неща, няма да го направя. И аз сега и казвам, оня ден, викам, как ще се молиме за тебе, след като ти не искаш да простиш? Няма да ти помогне Бог. Еми няма да се молите, няма да се молите за такива хора. Няма, то е безсмислено. Да. Щом не прощава безсмислено, той казва. Нито вашия небесен отец ще прости на вас, ако вие от сърце не прощавате. Не само с устата и прощавам, а иначе да оттърсиме колая. Ами добре, друг има ли? Простила ли си? Да. На майката? Да. Ядосваш ти майка? Не, спряла съм, слава Богу. Искам да ви кажа нещо. Едно свидетелство за Норчето. Тя там седеше долу до вас, до Цецка. Не може да спи и нощно време. Трудно е. Има нападения, също като Цвети. А викам, караш ли се с майка ти и баща си? С баща ми не, а с майка ми се карам. Защо? Ми тя иска да ме контролира, викам. А ти искаш ти да я контролираш, така ли? Еми, няма да стане.
Ама не мога. Почвай да се молиш, Господи, сили ми дай да мога да търпа майка ми, каквото и да ми нарежда. И вчера ми се обажда и казва, такъв мир имам, такова спокойствие, каквото и да ми каже майка ми, аз викам, добре майко. А не може да си представиш колко е хубаво, когато майка ми ми нарежда и аз да изпълнявам нарежданията. Колко е хубаво! Какво говори, когато не искаме да се покорим на баща или майка? Гордост! Гордост! Ами ще те контролира майка ти, ще те контролира баща ти, разбира се. Нали? Вчера ми се обади, вика, не можеш да си представиш какъв мир има в душата ми, какво спокойствие, откакто се молих, Господи, не искам да отговарям никаква дума на майка ми. И от тогава нещата се промениха. Защото сами не можеме. Дявол едва и те може. Сега и бърка ти се, майка ти, баща ти, и той ти се бърка, и той ти говори, и ето ги вие двамата, сега с вашите дъщери. Ама първо те. Разберете го, Бог няма да си промени. Нема да си промени словото. Заради той или заради он, заради цар или патриарх. Почитай баща ти и майка ти да ти е добре и да живееш дълго на земята. Не почиташ баща си и майка ти, искаш да се наложиш на майка ти, искаш да се наложиш на баща ти, няма да ти бъде добре. Ама те не разбират. Разбират, не разбират, покорявай се и така. Покорявай се на майка ти, ако искаш да ти е добре. Добре, да се молим. Слава да бъде на името ти, Господи, всички тия нужди, които ние ще ги представим пред Тебе, са Ти известни, защото Ти знаеш за падането на всяко връбченце, че не става без Твоята воля и че без Твоята воля не се е разболел нито един от нас и нито един не си е преминал от този свят без Твоята воля. И ние те молиме за брат, за сина и съпругата на брат Антон, че ги е сполетяло изведнъж това нещастие. Тяхната дъщеря е починала и след няколко дни е починал и бащата от инфаркт. Ние те молиме, Господи, да ги помилваш, да ги утешиш. А вярваме, че и брат Антон и неговата дъщеря са при Тебе, защото цял живот са вярвали на Тебе, уповавали са на Тебе. И разчитаме и на Твоята милост, каквото и да са грешили, Ти си силен и мощен да им простиш. Молиме Ти за сестра Катерина, която е тежко болна с рак в черния дроб. Молиме Те за сестра Ана с рак на дебелото черво. Молиме Те за Алтъни в Англия. Той е опериран от рак на тазобедрена става и се възстановява. Благодариме Ти. Молиме Те за Ричард, който има рак полип в гърлото, и цери го и помилвай го, Господи. Молиме Те и за съпругата му, която има рак на белия дроб. Молиме Те за сестра Ана Велинова с рак на гениталите. Има много голямо подобрение, но пък се оплаква от демонични нападения нощно време. Развържи и освободи тия демони, които я плашат, и дай мир в душата й. Милост за сестра Славка, която я оперираха от рак на черния дроб и сега е на химиотерапия. Господи, смили се за Даниела, също оперирана от проблем рак на черния дроб, сега се е подобрила. Ние Ти благодариме за нейния съпруг, че се е променил. Благослови я сега, дъщеря й се е върнала, мисля, че от Холандия се е върнала. Дания. От? Дания.
да бъде при майка си. Молиме те за Сандра, за пълно изцеление, Господи, и защита от химиотерапията. Милост, Господи, за Петър и за Филип, които са с мултиплена склероза, за човечеството е невъзможно, за Тебе всичко е възможно. Молиме Ти за Мартин, който освен този проблем има и рак на жлъчката, той е опериран. Господи, възстанови го и цари го съвършено. Милост за Христина на сестра Розалия и дома им, и за сестра Розалия, сили и дай, Господи. Народа казва, болен ли си бил или болен си гледал. Молиме Ти за този дом, Господи, спаси този дом от тия нападения върху Христина. Развържи и освободи ума й, духа й и тялото й. И цари Емилия и Христина, болни от шизофрения. И цари Валентин, Николай и Борислав, болни от шизофрения. Милост, Господи, за този болен народ. Молиме Ти за Радослав, който е паднал от втори етаж, претърпял е 12 операции. Ние Те молиме, Господи, да опази живота му и съвършено да бъде изцерен. Молиме Ти за 17-годишният Давид, който е паднал от 6-ти етаж, претърпял е една операция, а му предстои още една на гръбначния стълб. Молиме Ти за сестра Цветелина да я освободиш от бесънието, от демоничните атаки. Господи, освободи я съвършено и дай мир и спокойствие в душата й. Молиме Ти за Анелия и Павел и Теодора, развържи ги, освободи ги и цари ги. Молиме Ти за още един Павел, който беше преди малко между нас. Молиме Ти за сестра Пенка, оперирана е с тумор в главата. Молиме Ти за Йоанка, 15-годишна, също оперирана с тумор в главата. Милост за Снежанка, Господи, лекарите не могат да открият диагнозата. Молиме Ти за Здравка от Божурище, която пътува при дъщеря си, бъди с нея, пази я по пътищата. Милост за Таня от Швейцария, Господи, тази пълзяща змия като восъчна, която пълзи по костите й, стопи я, умъртви я, унищожи я. Той е демон да изчезне от тялото на Таня в името на Исус. Милост за сестра Антуанета, Господи, освободи и цари ставите костите й. Милост за Йосиф и цари го и помилвай го от инсулта. Милост за Йордан, Господи, и цари краката му, главата му, ръцете му. Господи, помилвай него и целия му дом. Молиме Ти за сестра Анка и цари от Паркинсона. Освободи от този дявол, който умъртвява нервните клетки. Регенерирай и възкреси нервните клетки на сестра Анка. Милост, Господи, за друга сестра Цветелина, която е болна от псориазис. Милост за Николай и освобождаване от цигарите. Молиме Ти за сестра Цветанка и цария от псориазис и колената й. И цари колената й. Премахни болките в колената, Господи. Смили се за нея и помилвай Исусе, сине Давидо. Милост за сестра Зина от онкологично заболяване. Господи, смили се за Божидар Паркинсон. Дай му покаяние. Молиме Те и за този Божидар, който е между нас, Господи, промисли. Трябва да влезне в болница за 10 дни и са му необходими 120 лева, 12 лева на ден. Ние Те молиме да промислиш за сестра Маргарита от Троян, която също има навекнат, изкълчен
изкривен нещо крак и искат много пари за операция. Молимете за Цоци и тумор в гърлото. Молимете за Николай от Габрово и за майка му, която е болна от рак. Молимете за Динка, получила инсулт. Мили се за нея, Господи. Милост за Здравко от Крумово. Демонични нападения. Хронически фарингит. Милост за Крисимира. Очно заболяване и сърдечно заболяване. Молимете и за другата Красимира. Има проблеми, които искаше да сподели с мен, но я няма между нас. Ти ги знаеш. Докосни се до Красимира, разреши проблемите. Милост за Лили, майката на Мирослав, не знаеме какво става с нея, вразуми и доведи до покаяние внучката й. Милост за Цветомир и Снежана, благослови ги с чадо. Милост за брат Йордан и сестра Васка, помилвай ги и цари ги. Милост за Елена, претърпяла е 5 операции, високо кръвно, не може да пази равновесие, Господи укрепи я. Милост за Филип, освобождаване от дух на самоубийство, на ревност и на смърт. Милост за Роберт, Марио, Евгений, Йордан, Агнеса, Петър, Кирил, Филип, Борислав и Борис, които искат да бъдат освободени от наркотиците, но не могат, Господи. Помогни им да бъдат развързани и освободени. Молиме те за Юлиана от Плевен с депресия и немощ. Молиме те за сестра Маргарита също от Плевен е налегло. Много мила сестра, познавате много сестри, но тя е в немощ, може би е в дълбока старост, но ти даваш сили и в младост и в старост, от тебе са силите. И сега те молим и за Даниел, за изцеление на гърлото. Много време не помагат лекарствата и антибиотиците. Господи, смили се за нас. Молиме те за нашите домове и семейства, за нашите родове. Привличай към себе си невярващите ни роднини и прибавяй ги към спасяващите се, Господи. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Молиме те, Господи, привличай към себе си нашите братя и сестри от различни църкви и деноминации. И премахни враждата между отделните деноминации, тия, които сеят омраза и вражда. Изобличи ги, Господи! И нека да настане дух на мир и благоволение един към други, защото всички са Твои чеда и всички, за всички Ти си умрял и си дал и живота си, и си пролял кръвта си, и си страдал и си бил наранен. За всички християни. Господи, помилвай ни да нямаме високо мнение и да не мислим високо за себе си, но да се смиряваме пред Теб. Алилуя, слава Тебе, Господи! Душе святи, молиме Те, мини от глава на глава и от сърце на сърце с Твоята изцерителна сила. Изцери ни, помилвай ни, защити ни и опази ни от всяко зло. Господи, помилвай малкия Теодор и го изцери съвършено, и цери, Господи, Елия, и цирия, нормализирай функциите на щитовидната жлеза. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за внуците, молиме Те за синовете и дъщерите на Твоите деца, вярващи, Господи. Вярващи и невярващи, благослови ги и помилвай ги според Твоите обещания, че ще благословиш до хилядно поколение от ние, които Те обичат. Привличай ги към себе си и спасявай най-малките. Милост за България, Господи! Милост и за нашите управници! Милост, Господи, и за тия, които ровят и искат да създадат бъркоти в България и на Балканския полуостров,
Изоблечи ги, разкри ги, Господи, слава Тебе! Моля Те, защити мира в България, в София. Молим Те за мир в Турция. Молим Те за мир в Гърция. Молим Те за мир в Македония, там се надига бунт. Молим Те за мир в Сърбия. Молим Те за мир в Румъния. Молим Те за мир в Украина, в Русия, в Армения, Грузия. Господи, слава да бъде на името Ти, алилуя! Сега Те молим за брат Валерий, който е в Германия, има проблеми с работата. Помогни му, Господи, и вразуми ги тия негови колеги, които са немърливи към работата си, да се вразумят и да работят нормално, качествено и с голяма отговорност, каквито са голяма част от германците. Господи, благослови всички наши сънародници, пръснати по лицето на целия свят. Ето сина, Господи, на този брат, който си е преминал, брат Антон, се обади, че в Хюстин ще има много голяма конференция на българите от много градове в Америка. Помогни там, когато се срещнат от различни деноминации, от различни църкви, да се обичат. Амин. Да се обичат като роднини. Амин. Издигни там пастири, проповедници, които да проповедват мир и любов, а не разцепление и разделение. Алилуя. Господи, благослови ги, слава да бъде на името Ти. Алилуя. Слава да бъде на името Ти, Господи. Пази всички наши сънародници, Господи, каквито и бедствия да има по лицето на целия свят. Помогни на нашите сънародници, на нашите сиромаси да избегнат всичко това, което има да стане във Вселената. Помогни ни на нас да избегнем все, що има да върхлети върху нашата страна и върху целия свят. Опази християните в България. Опази християните в България от всякакво зло. Пази ни, Господи, от катастрофални земетресения, наводнения. Пази ни от пътно-транспортни происшествия. Пази ни от настинки и заболявания. Пази ни от падане и наранявания. Господи, пази ни, на Тебе се надяваме. Пращай ангелите си, Господи, да ни опазват и да ни повдигат, да ни ударим у камък ногата си. Помогни ни да прощаваме на всички, както милата сестра Радка пише в това стихотворение. Ние Те молим за нейния съпруг, брат Петър. Господи, полъз го краката, докосни се до него и цели краката му. Може би като спортист, като боксер се е претоварвал от много тренировки, но ние Те молим, възстанови краката му, Господи, помилвай го. Слава да бъде на името Ти. Благослови и сестра Радка за тия чудесни стихотворения. И тя е може би над 70 години, но укрепи здравето и силите и Господи, тези чудесни стихотворения да могат да се разпространяват и цяла България и да се насърчават хората. Слава да бъде на името Ти, защото аз усещам във всеко стихотворение Божия Дух, Святия Дух, че е действал в нея и чрез нея. Слава Тебе! Благодариме Ти, Господи! Молиме Ти сега, мини Душе Святи, от сърце на сърце, от глава на глава, с силата на изцелението в Исус Христовото име, изцелявай и премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, премахвай шум в ушите, изцелявай гърла, изцелявай зъби, изцелявай, Господи, трахеи, бели дробове, черни дробове, изцелявай панкреаси, изцелявай стомаси, премахвай язви, гастрити, колити, изцелявай бели и черни дробове, изцелявай бъбреци, изцелявай генитали, изцелявай простатни жлези, изцелявай щитовидни жлези. И изцелявай кости и стави, Господи, слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя, слава Тебе, Боже!
Молиме ти сега, изцерявай оние, които имат душевни заболявания, атакувани от лукавия. Ти обикаляше Юдея и Галилея и развързваше насилваните от дявола. Господи, мини и през България и освобождавай насилваните от дявола. Молиме те, Боже, развързвай такива млади хора. Освобождавай ги, млади и стари, от насилието на дявола. Молиме ти сега за Здравка в Красно село. Отново и отново те молиме, вдигни я на крака. Изцери я. Ето тя казва, дали ще ме намерите до другата седмица. Другата седмица можеш да изправиш на крака и тя да ни посрещне на вратата. Алилуя! Изцерия, Господи! Слава да бъде на името. Благодариме ти, молиме те за всяка нужда представена, с вдигане на ръце, с тая, която представи сестра Цветанка, с другите нужди. Господи, и особено те молиме за уния, които за първи или втори път са между нас. Докосни ги със Святия си Дух. Прости греховете им. Очисти ги от всяка неправда. Изпълни ги със силата си, Души Святи. Молиме те, посети ни, свиши отгоре. Моля те за особено благословение на тия 150 кандидат-студенти, които ще направят едно тържество, в което ще се чете Божието Слово, Библията, и ще се молят. Благослови ги, Господи! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Господи, благослови тия младежи! Слава да бъде на името Ти! Сега те молиме да чуеш и нашата молитва, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Праведни, като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и славата, во веки веков. Силата. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, детотворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Ева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството не ще ни възгради. И в Духа ви святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, с когото се покланяме и го славим, наравно с Христа и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за упрощаване на греховете,
чакам със мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да се помолиме и за още един списък. Милост Господи за Велина, да повярва, за Дима, Господи да я разбереш от окултизъм, за Николай, майка му е болна от рак, смили се за Николай и за майка му. Молиме ти за Петър, има рак на белия дрог, Господи помилвай го. Молиме ти за Цветелина, за защита. Молиме ти за Михаил от Ловеч, болки в колената. Молиме ти за Цветелина, демонично натоварена. Молиме ти за Валентин, психично разстройство, Стара Загора. Молиме ти за Велизар за работа. Молиме ти за Мария, Димитър, Емилия, Радослав и Зарко. Молиме ти за Мартин, Цветозар и Кристиян. Молиме ти за Русица, Йонка и Ангел. Молиме ти за Божурка. Молиме ти за Николай, Марта и Емилия. Молиме ти за Георги, Теменушка, Павел, Петя и Ралица. Молиме ти за Димчо, Гергана, Ваня, Красимир, Димитър и Даниела. Молиме ти за Кристабела, Мария и Диляна. Молиме ти за Даниел, Пламен и Виктория в Англия. Молиме ти за Румяна, Михаел, Тодор и Кери в ЮАР. Молиме ти за Хавина в Англия, за майка и шум в ушите, премахни тоя шум, Господи и цари, баща й, баба и дядо й в Англия. Молиме ти за Димитър, Станка и Кирчо в Чикаго. Молиме ти за сестра Здравка в Италия, за синове, внуци и правнук. Молиме ти за Марияна и Теодора, незрящи. Молиме ти за Делма, Хилда, Йосиф, Грета и Максим в Израел. Молиме ти за Елма, Александър, Димка, Авигея и Силав от Ямбол, които са в Израел. Молиме ти за Антонета в Израел, Антония в Израел. Молиме ти за Пенка в Англия, за роднините Радка, Илияна, Иван, Ивелин, Василка, Верка и Йордан. Молиме ти за Никола, Росица, синове, снахи, внуци и делото Божие в Чехия. Молиме ти за Валери в Германия, за дома, семейството му, за сина му, който често боледува и цари го Господи. Молиме ти за Николай, Диана и чедата им в Сингапур. Молиме ти за Методи и дъщерите му в САЩ. Молиме ти за Лидия и дома ти в Сан-Франциско. Молиме ти за Антуанета в Германия. Молиме ти за Мария в Штурм в Германия. Молиме ти за Мария, Надежда, Лиляна, Ивана Пестера. Молиме ти за Мариус, дом, чада, за Сашо, Тодор в Горна Оряховица. Молиме ти за Ралица от Ямбол и Божидар, Даниел. Молиме ти за Антонио, Тодор и Елия за изцерение и здраве. Молиме ти за Димитър, за Калинка, Радослава и Янко от Далас, Тексас. Молиме ти за сестра Валя и нейния син също от Тексас. Помилвай ги, благослови ги, утеши ги, в твоите ръце ги оставяме. Амин. Амин. За дрехите, брат Панчо, да се помоли. Слава ти. Отче благи, и този следобед сме дошли с вяра при теб, за да се срещнем с теб. Ето тук са представени дрехите на болни хора. И у нас има някои болести и ние вярваме, че ти ще ни посетиш. Амин. Но ето тези хора с вяра са представили своите дрехи и се надяват на изцерение. Амин. Посети ги, Господи, насърчи ги. Укрепи вярата, надеждата и любовта им.
накарай ги повече и повече да мислят и да изповядват греховете ти, за да бъдат очистени, защото телата ни ще изклеят, но духовете ни трябва да отидат при теб. Аллилуйя! Вярваме, че и нашите духове ще са там. Искаме да бъдем на сватбената вечеря на Агнето. Амин. И ние, които сме повярвали в Тебе. Насърчи ни до един, помогни ни да разбираме мъдростта на Твоето Слово и да се получаваме с сила, с мир и с любов. Амин. Помогни ни взаимно да се обичаме и да се уважаваме и да се подпомагаме. Защото без това нашият живот ще бъде празен. Вярвам, Господи, че всичко това, за което се помолих, ще се случи и тези хора ще дойдат да свидетелстват в голямо събрание за тях. Амин. Амин. Господи, молиме Те и за всички присъстващи и неприсъстващи, които не са споменати в тия списъци, да ги докоснеш тех и домовете и родовете им. В Твоите ръце оставяме себе си, домовете си и народа ни. Амин. Може да седнете, ако има видени откровения, да бъдат изповядани. Сестра май беше за химиотерапия, трябва да ѝ правя. Да. Виждам Роза за момент. Как се тея, едно и две лисенца като увекнали. Е така от Роза, като увекнали. Иначе другата още не е увекна цяло. Да се... Това е на тази. Малко хора са говори, братка, че нищо не се чува. Не мога да ви... Малко хора са. На Калинка, майка ѝ, да се укрепи вярата. Роза ми идва с една бъде. Тумор в глава. Тумор в... Да. Тумор в глава, но на чива пак май беше жена. Там да. Йоанка. Тие игличките с главичките се наричат топлийки, нали? Да. Е така се забиват едно печестина, ама в шалите, като някакъв плав се забиват топлийки. Може би тие игли убиват тумор, туморите клетки, така да се надявам. Сестра Цветана. Как да го обясня? Това е някакво помещение, но не е като в холе, така. Една колона виждам. Е една така колона, облицована с мрамор и с горе, не знаете, молитвата се питал, така. Една колона в някакво помещение. Има и други колони, ама и от колоната почват такива арки. Но по-поглъжен върху колоната. Като се молиме за колената на Цетка. Колона. За нея изобщо там си разбира. За нея изобщо. Еми, това е похвала от Бога, че си стълб. Нали, стълб в Божия храм. И в думата. Дръж здраво. За тези, които са зависими от наркотиците, да. Но имат желание, но не могат. Не мога. Чувам, това е може би част от стих. Противете му се и той ще бяга от вас. Трябва да им се каже на тия момчета и момичета да му се противат. А и Бог ще им помогне, но и те да се молят. Ние се молиме, но и те да се молят. Деноминациите, когато Господ е там да
Тръсва да се карат. Бога не е от Бога, много ясно виждам, брат Петре. Значи бървото е било сигурно такова, а е отрезано. Тук е един пън от такова дебело дърво си. Или тук има застарял пън вече. Отдавна отрезан. Е, не е изгрил, ама пън. Зад него виждам веки дървета. Там осветено дървета е пънел само. Ама от него няма отрасъл. Нема пилиз. Друг, има ли? За Христина виждам един стар мъжки лъв. Какво виждаш? Стар мъжки лъв. Лъв? Да. С голяма грива. Ама е стар вече и изтощен. Стар, да, изтощен. Още малко и... Това дявол да се махва. За Божидар. Значи виждам една бяла макара и на нея се навива стоманено въже, лъскаво стоманено въже. Даже самата макара е с канали и на всеки канал се навива по една навивка от това въже. Не знам какво въже. Означава, някои досеща ли се, какво може да означава това за Божидар? Това макара обикновено, такива са макарите на крановете. Там се са с канали, да може да се ти знаеш, да се навива въжето, се поддържа да се навива. Крановете! Абе то се навива, може да има повдигане, нещо да дойде от някъде да бъде повдигнато. Само макарата виждам, да, не виждам макара, в крановете. За Таня, изповед по мирния договор, както и казах на нея преди няколко дена, просто може да се изповядва по една точка няколко дни, да се сеща. Да. Просто човек... Аз се е случвало грехове, които са направени преди 100 години, да се сета изведнъж. За... Точно преди 100 не си ги направил. Е, не, казвам. Така е думата. За тези, които искат да се откажат от наркотиците, виждам малки деца, както Христо малки, вързани, ръцете им вързани с въже и върват в една редица. Да, вързал ги е дявола, те са деца във вярата, те са младежи, те са деца. Еми, така, вражда между църквите не са по-различни от света с тази вражда. Между света има между партиите. Война не трябва да има между църквите война, иначе каква е разлика? Пак същото работа. За Здравка виждам една възрастна жена се е облегнала на един голям дървен кръст. Така просто се е приела на кръста. Това е добре. На Христовия кръст. Това е. Докато бъде врата, сега ми ще тръгна нещо, като той говори за дън. За пъна, значи дърво, което нарежда, то се отрезва. Може би и тия, които са съкрали на времето, Господ ги отрезва. А това стана там за конференцията. В... За пъна това ето, за деноминация да не се карат. Това е пън, за какво се молихме? Деноминация да не се карат. А, да не се карат. Това значи имало тук да се карат, Господ ги отрезва. Еми ще ги отреже Господ, тия дето се налагат и се карат и искат да го. Значи за брат Антон, мисля, че беше първия. Значи нещо като нишка, като маркуч и накрая ето такова, не знам какво. Еми, то е прилича на увиснато, увехнало цвете. Нещо. Цвете, което се е навело надолу. И вътре нали има нещо като незъдено. Ами вижте сега, той сина му е малко отчаял. Не знам защо е така, защото... Не, по-скоро, извинявай, по-скоро като по-жерникарски маркуч, нали, на върха, както да, и... Да, има така мощук. Да, мощук. И бе пак, няма какво да гасат, те са заминали. Нали, аз ми казах, че той миналата година идва тук, е там некъде седеш и след това дойде при мене, ще те поканим да дойдеш в Тексас, да се молиш за дъщеря ми, да се молиш за нас. Там в църквата,
Аз му казах, няма смисъл да ме каните, нека ми се обадат тия болните, се молиме по телефон. Но така тя се обади и аз си казах, момиче, ако си извършила смъртен грех, след като си повярвала, трябва да го изповядаш. Защото ако не се изповядаш, то е, грех ще ти ликвидира. Обаче, ето казвам го, евангелските християни не го вярват това. Ние ще си изповядаме греха на Бога. И предполагам, че са поканили някои велики евангелизатори от Америка да се молят за нея и тя умрела. И след няколко дни и брат, и баща и получава инсулт и умира и той. Не може, трябва да се изповяда греха. И това, което за прошката, същото и за греха. Ето ние сме свидетели, аз съм свидетел. Хора, които казват, изневерих на мъжа ми или изневерих на жена ми. Бог го изцели, ето он е професора там. И тя вика жена, аз знам, че той ми е изневерил. Аз му прощавам. И го дигна, нали, иска да се обади, вика, той умира. И стана професора, почна да ходи. Обаче, който казва, не е верно, не е такива работи, не е, айде, заминава. Защото прави Бога лъжите. Не може, казваш си греха и се освобождаваш. Е, ще понесеш срам. Ще понесеш малко срам. Но ти го казваш, че човек пред човек, на който имаш доверие, който няма да го раздрънка на лева на дясно, а и самия той може да изповяда някой грех, така един друг ти изповядайте греховете и ще ви изцерявам, казва Господ. Обаче те предпочитат, сега ще отидем при Петър Велев, ще отидем при един кой си, там ще се моли, той ще ни изцери. Нема да ви изцери, ако не си изповядате греховете, разберете. Казвай на това. Така, значи Антони като спомена един нос, Антони нос. Е, какво? Носа на кой си му? На души, нещо подозира, нещо такъв. Еми е, да, тя ще го чуе жена, да го каже. Ричард, значи стъпала, ама нагоре. Като стъпала, ама нагоре. На кръка. Добре, Ричард, върви нагоре, българ. Така, значи за Даниела има нещо, но не мога да го опиша, на мен ми прилича на, на обедия или на черешово топче, но не беше много ясно, не съм много сигурен. А другото е една лодка и от нея някакви нишки. Ами лодката е домашна църква. Домашната църква да се моли за Даниел по-усърно. По-усърно и повече и повече, за да има резултат. Така, за Давид нещо като паница и от нея някакви нишки, преди това част от лъжичка. Като... Давид, за Давид, да? За Давид нещо като паница, от нея все едно нишки излизаха пак и част от лъжичка, ама не дръжката, а тази част, от която се... Аз не знам дали той се храни добре, Мария отиде ли? Дали тя знае? Ами ще ги питам до вечера, майка му ще питам, храни ли се? Така, за Йордан, за Йордан мисля, че като част от накид, това брошка ли се казваше тук? Да. Еми нещо е такова. Да, нема някакъв орден. Орден някакъв. За борба против комунизма или фашизма. Да, има. От Кремиковци имаме, да. Да. Къде е сега? Къде е сега? Какъв орден е? Има ли? От Кремиковци имаме. Да. От Кремиковци? Да. Ай, почки си имаме от Кремиков. Значи трябва на... Търси. В тези ордени има голема война. Аз съм получавал орден. Намрази ме целия завод. Дойде ден там, топа стана така, то, като ги гласи, дявола ги нарежда добре. Идва заместник министър на машиностроенето и по всички показатели, по съревнованието, бригадата на Петър Велев е на първо място. А тя беше последна, от последна стана първо. Господ
помогна на тия хора и то стана така, че пак колко е важно да изповядат, че си християнин. Дошъл партийния секретар и казал: момчета, вие провалихте Иван Антов. Офицер от армията дойде и го назначихме за бригадир и вие го провалихте. Дойде Мечев, партиен секретар на монтажа, и него го провалихте. Сега идва Петър Велев за бригадир, искаме и него да го провалите. Защото той е християнин. И като отивам аз на работа, али аз съм го разказвал, ама малко, извинявайте, ще задържам. Погледнах технологичните карти, те за два месеца напред изяли парите. Отчитали без да са свършили работа. И им казвам: вижте какво си е. Тоя месец ще бъдете само на аванс. Нема да вземете заплати, защото вие сте си ги вземали напред. Но аз ви обещавам, че от следващия, ако ме слушате, с тия карти технологични, ви обещавам 500 лева заплата, докато тогава директора получаваше 400 лева заплата. А средната заплата беше 200 лева, 180. Те ме гледат такива и викат: имаме един въпрос. Ти верно ли, че си бил християнин? И верно е. Християнин съм. Ами добре. И един от тях идва и вика: и аз съм християнин. Аз съм попски зет. Добре. След това идва друг там и казва: и аз съм християнин. Сега ще видиш как можем да работим. И като си плюха на ръцете ония момчета, като се развъртеха, и от последна бригада са на първа. И идва заместник министъра и ме вика там и ми дават някакъв орден. Златен. Той е тенеке, ама златен. И като ме подгоних и ме намразиха всички бригадири, всички начални: абе, ти ли си най-големия работник, бе? За къв се вичи ти, бе? Кой си ти, бе? Ние тук имаме лауреати на Димитровска награда. Та твоите ли хора са най-добрите работници? Викам: виж какво, я го дайте тоя лауреат на Димитровска награда, аз да го впрегна тук с един от моите работници и тогава ще му призная тая Димитровска награда, ако направи повече дирекции от един от моите работници. И добре, началника вика: добре. Хванаха се, поти се оня, мачи се, обаче моят човек направи 25 дирекции, то не може да направи 20. Викаме: къв лауреат е това, виж това момче какво прави. Обаче ме намразиха, разбирате ли. Йордане, да не са те намразили колегите за този орден, бе. И аз вземах този орден и едно момче имаше до нас, в нашия вход, на нашия такъв етаж, Светослав, той беше на 10 години. И му го благодарих на него. Светославе, ето ти един орден да станеш голям работник. И това ми беше орден. Не ми трябва такова нещо във къщи. И рова там на село и гледам там Войчови, орден за храброст. Взема го и пил в реката. Не му трябва такъв орден за храброст. Защо? Ще ви кажа защо. Защото той е бил 5 години на фронта. И за тия 5 години са му дали орден за храброст. Кръст такъв, нали? Кръст, орден за храброст. И отива в Министерство на отбраната и казва: трябва да се пенсионирам, не ми стигат няколко години, дайте ми документ, че съм служил 5 години в армията. Да, подай на молба. Подава той молба, ела утре. Отива утре и те му: не можем да ти дадем такъв документ, защото ти си служил на царя. Абе, на къв цар, бе, аз съм служил на България, бе. Не можем да ти дадем такъв. И затова вземах ордена и го хвърлих. Разбрахте ли? Човека се е бил раняване
нали, на фронта е бил раняване, не можем да ти дадеме, защото си воювал за цар Борис и за цар Фердинанд. Така че тия ордени не ги на площада на Александър Невски ги купуват, там и ги продават, може да им ги занесете. Какво е той орден? Какво се направи с мене? Да се възвеличая, да се възгордея. И аз да кажа, ей, аз съм най-големия работник. Още не съм свършил каква е историята. И като се надигнаха всички бригадири против мене, и ми вика началника на цеха и вика, ела тук, че негодуват. Кажете сега, той взема един лист. Каза, кажете какво имате против Петър Велев. Петър Велев, в понеделник имаме съвещание, а него го нема. Нито едно съвещание го нема. Той каза, от съвещанието аз съм го освободил. Защото му казах, шефе, съберете се в понеделник в 9 часа и до обед говорите кой кого бил там, ЦСК или Левски, това мен въобще не ме интересува. Ако има някакъв проблем с моята бригада, ще ми кажеш, аз ще се оправя с другите бригадири. Но на съвещания не искам да ходя. Аз съм го освободил. Петър Велев не ходи на манифестации. Верно е, не хода, защото за мен манифестацията е идолопоклонство. Аз се молих на Бога и питам, Господи, да хода ли на манифестация? Не, манифестацията е идолопоклонство. Така ли беше? Да се хванаме на друга Живко. Какво е? Идолопоклонство. Не ходи Петър Велев на... Петър Велев не ходи на събрания. Вика, и това е верно, че не хода на събрание и кръшкам от манифестации и събрание. Друго имате ли против него? И натрупаха още там обвинения. Закъснява за работа. Извика веднага тая отчетничка. Донеси ми картона на Петър Велев, там като влизаме има един картон штрак и ако си закъснял с червено масиво, ако не си синьо, дай картона. Има ли червено тук? Няма. Значи не е закъснял нито един. Къде е закъснял за работа? И други работи. И началника на ЦК казва. Нали, аз ще се похвала малко. Другари, всичко това, дето го казахте, е абсолютно истина. Ни на манифестации ходи, ни на събрание ходи, ни това прави, ни това прави, не се отзовава на тия ленински дни. Никога не се отзовава. Обаче в работата Петър Велев е пръв. И той орден не му се даде за ходене на манифестация, не му се даде за ходене на събране, а за работа. А работата се оказа, че той е пръв. И това вече малко ме възгордя, но продължиха тия хора да ме мразят. Разбрахте ли? Пише ли го в Библията? Всеки успех в живота поражда в човеците съответна какво? Завист! Хората са ти завиждали, Йордан. Всеки успех под слънцето поражда в човеците съответна завист. Ама това не трябва да бъде в християните. Не трябва да бъде, защото аз сега чувам. Илия Миланов е бил агент на държавна сигурност. Не може Бог да го употребява. А аз ви казвам, че когато съм на събранието на Илия Миланов и Илия Миланов се моли, аз усещам помазание върху мене. Дали е бил на държавна сигурност, дали на ЦРУ, дали на КГБ, не знам. Обаче, когато той се моли, аз усещам помазание. И защо се говори против него? От завист. От завист. Това е положение. А ние не трябва да го правим. Ние християните това не трябва да го правим. Добре, продължаваме. Извинявайте, че се отклоних, както винаги. Цветанка, псориаза са нещо подобно на настолна лампа. За цветанка. Псориаза, настолна лампа. Настолна лампа. Нещо. Ами не знам кога, светлината трябва да се усили. Да.
Какво значи светлината? Който ходи в светлина, трябва да обича братята и сестрите. А който ходи в тъмнина, мрази братята. Трябва да усили светлината, любовта към братята и сестрите, към вярващите. Нали? И светлина още какво? Вярата. Който не вярва е в тъмнина. Усили вярата за изцерене. Господи, ще ме изцериш. И си мисли, нали, представяй си, представи ти, как си изцерена, как тичаш некъде, не те болят краката, не те болят колената и се носи състезателка на 100 метра с препятствия. Добре. Продължава. Ами за Николай от Габрово, ако има такова. Николай от има, Габрово. Да, ама той е в Германия. Ами някакво перо имаше и нещо неясно, но перото се виждаш. Перо. Какво перо? Такова на... Като на... перушина. А, перушина, перо. Какво е символа, перото на кой е символ? Лекота. Какво е символ перото, сещате ли? Едно време е било записане, нали, с перо са пишели. Абе той, човека, организира нещо, помага Николай за тая конференция, която ще бъде в Пловдив. Може би па това да означава, че работи. Нали, по този начин перото хвърчи. Англия, България, от Германия, България. Добре, друг. Ти като спомена дух на ревност и самоубийство, значи нещо ето такова, предполагам, че това са рога. Еми, те са от дявола. Духа на ревност е дяволска работа. Какво стана? Помните ли първата ревност? Кой поревнува и уби брат? Кай? Каин уби брат си от ревност, защото неговата жертва Бог я прие, намери благоволение и той реши, че ще се справи с него и го уби. Каин, къде е брат ти? Не съм пазач на брат ти, на брат ми. Не си пазач, ама кръвта му вика към мен за отмъщение. Така е с много хора, които си мислят, не ме видяха. Не те видяха, ама... кръвта вика за отмъщение. Това е истина. И след това цели поколения страдат. И ние ви, защо? Сестра Мария предложи, вчера минавам точно там, където сънувах, той е сън на Саранския баир, има един паметник на избити партизани. И там до този паметник стават много често катастрофи. Ама много често. И сега минах, пак е изкъртен там един такъв... знак там е изкъртен. Пак е станала катастрофа. И съм виждал там катастрофи, трактори, коли. И точно там сънувах сън, че на това място той е един завой около близо 160 или 180 градуса. И хора, шофьорите си мия сега, завоя ще го мина, а той продължава завоя. И точно там сънувах едни хора облечени в кафяви, якета, покъси панталони, чорапки, бутуши, ама с гръб ги виждам и чувам глас. Жертвите по пътищата няма да престанат, докато убийците и децата на убийците не се покаят. Кръвта вика за отмъщение. Ето тия хора, които ги виждат наредени, са виновни за смъртта на партизаните. Доносници, убийци, които са избили партизаните. Кръвта на тия партизани вика за отмъщение. Вие разбирате ли, че пред Бога няма комунист, няма фашист? Убит фашист, убит комунист, за него няма такова нещо. Пролята е кръв. И тия, които са пролели тая кръв, децата им катастрофират по пътищата. И аз се моля, Боже, спри катастрофите! Няма да ги спра. Докато децата им не се покаят. Децата им не се покаят, затова ви казвам, не
За какво ви са греховете на бащите ви? Ако тия деца кажат, почитам баща ми и майка ми, но се отричам от греховете им, Бог заличава тая кръвнина. Ето цар Давид се моли, Господи, опази ме от кръвнина. Вие знаете колко убийства имаше пред неговия живот. Опази ме от кръвнина. И затова изповядайте ги, отричайте се, Господи, не знам, бащите ми, дедите ми, ходили са по фронтовете, проливали са кръв, стреляли са, убивали са. Освободи ме от кръвнина. Освободи ме, Господи, от кръвнина. Добре, продължаваме. Значи за домове, родове и семейства бяха три. Първо един бивол, лице на бивол. След това нещо като триъгълници, които ето така преминаваха един в друг триъгълници. Да. И след това едни такива, както са топчетата на зимните шапки. На върха. Да. Много такива. Значи три бяха биво, такива триъгълници и такива топчета. Бивола е много здраво животно, но па е много, като се ядоса, много прави, много пакости, може да се бори много работа. Ние се молиме за нашите родове, но биволите са и над и малко. И ако нашите роднини се инатат, следващата картина е триъгълници, а това е окулт. Преплитане на триъгълници. Триъгълница е сила на окултизъм. Много от нашите родители, роднини, баби, деди, нашите близки, са заплетени с окултни грехове. Ето сега, кой ми се обади там, че по телевизията, нали, освен Сашо, той си отиде сигурно, Сашо, имало някаква важна такава по телевизията врачка и пращат парите по почтата. Ще ти разтура магията, прати 1000 лева. И на Сашо майка му праща 1000 лева да разтури магията на Сашо. Е, такива врачки, ако има в нашия род, не може Господ, че ги изтребите. Нема да се занимава вечността. Добре, също така и за клетвите. Много хора клъват на поразия. Вчера една сестра ми се обажда, била в... Къде беше? Качва се в автобуса ли, метро ли, в автобуса, майче. Не, в автобус и седа на първата седалка след този шофьора. И става да слиза, пред нея има една жена, обаче зад нея има някакъв мъж, който тя не го вижда, че иска и той да слезне. Нито вик имах намерение да го щегна, да го пусна, да си слезе той, нали, защото по-възрастен. Обаче той се обърна ми, къде бързаш, ма? Дяволите да те вземат. Какво е това? И там ми се обажда, ама наистина ли ще ме вземат дяволите? Абе, нема да те вземат, бе сестра. Нема да те вземат, защо? Бе, защото Бог на празни клетви не изпълнява. Не си го видела и той е бързо да кълне. Е, това е възрастен човек. За пример ли е това възрастен човек? Дяволите да те вземат. Нема да изпълни Бог такива клетви. Не се плашете. Но той, дето кълне, той ще пострада. Той ще пострада. За кой какъв дух има в него? Добре, натам. Значи за внуците, ами май имаше Коледна шапка и за момент дядо Коледа. Дядо Коледа. Внуците, моля ви се, вярващи внуци, не се занимайте с дядо Коледа. Кажете им, че това е лъжа. Браво на едно момченце, журналистите, на Рождество Христово го питат, ти какво, донесе ли ти дядо Коледа подарък? А то вика, едно малко момченце вика, дядо Коледа е измислено, това е лъжа. Това е лъжа, само едно дете. Защо? Защото майка му или баба му са му казали, нема дядо Коледа. Ама дядо Коледа има Господ Исус. Добре, по-натам. Сега, когато се молехме за някоя от страните, нали не България, някоя от съседните страни, но не чух точно коя,
Значи нещо дурмато беше и след това нали, главата на Анубис има един египетски бог. Да. Главата на Анубис като куче, само че все едно е полегнала. Куче се е полегнала. Еми пак е идоли. Те може да не са египетски идоли, но са комунистически идоли, демократически идоли или някакви други хуманни идоли, сега модерно хуманизъм. Иска да измести християнството, хуманизъма, но няма как да стане. И оттам идват тия борби на тия наши съседи и проблеми. А освен това, доколкото чувам, в Македония тия борби са за това, че техният президент хванали са много такива грабители и той е наредил да ги пуснат. И народа се е надигнал се. И на президента има някакъв голям магазин в Скопие и са го сринали до основа. Защитил е грабителите. А ние се молиме, Господи, излови грабителите, ама сега се молиме, излови грабителите в Румъния, в Сърбия, в Македония, в Гърция и Турция, всички грабители ги разкривай, не само в България. Защото те преминават през границата, тие при нас тия грабители. За деноминациите, значи една голяма ръка имаше, една голяма бяла ръка, само че не беше добре оформена, ами някакси се едно размазване, се едно се разпада, една голяма ръка. Еми отделните деноминации са ръката на Исус. Един е малкия пръст, друг е средния, друг е безименния, друг е палеца и така Господ работи с всички деноминации, за да се пръсне, да се пръсне благовестието по целия свят. И всички работят. Това ние трябва да не, да нема в нас омраза и завист. Тие са номинални християни, ония са сектанти, тия са еретици. Верно е, ние сме против еретиците. Тия, които проповядват лъжи, трябва да бъдат изобличавани. Но всички работят, за да се пръска благовестието, за да стигне благовестието по целия свят. Изпълнява се тая заповед на Господ Исус Христос. Това Евангелие ще се проповядва по целия свят и то се проповядва. И мъченици има от евангелски църкви, мъченици има от католически църкви, които са избивани като мисионери, мъченици има от православната църква, които са разпространявали евангелието на времето и са били избити като мъченици. И сега има такива мъченици, които в Африка проповядват евангелието и загиват. И загиват. Те повечето са там католици и протестанти. Но не бива да мислим само сме ние. Нали, ние сме и други нема. 50-та църква и Божия църква и другото не го признава. Добре. Само да допълня, може би трябваше да кажа, че ръката беше към мене, така се едно се подава ръка. Се едно се подава тази. Подава ни ръка Господ да му служиме, да се държим за Неговата ръка, а не за деноминации. Дръжте се за ръката на Исус. Така, значи, когато се молихме за бедствията и пътно-транспортните произшествия, както е това на велосипеда, както са педалите, ето тая връзка, да, но без самите педали. А е това рамката. Рамка ли е, как се казва? Рамката, да. Еми, какво означава? Ти ще кажеш, велосипед само от рамка, какво значи? Значи е станало катастрофа, е останала само рамката. Още малко е останало все едно. Това е седате ли? Това са рамената и педали. Рамената на педалите. Ама няма педали. Той вижда само рамената. А, той вижда само. Така, друго има. Значи за някакъв брат Петър се молихме. Петър. Панчо за Петър. Нещо назъвено такова. Назъвено с големи такива. Все едно на зъба на колело. Те ще му правят сега... Правят ли му химиотерапия на Петър? Ще започнат. Ще започнат вече. Това очаква. Какво? За него ли имаме? Абе, за него, ама някакво зъбно, като зъбно колело нещо, ама не мога да ти кажа какво може да означава това зъбно. Когато се помоли Бог да изцели очи и уши, тъмни очила се появиха.
Очите да се пазят. Да се пазят. Аз не съм си пазил очите и съм заварвал така, гледам. Нали, с електрожена или оксижена. И с оксижена, пък въобще не е така. С електрожена, нали, взема маската от мързел или от нещо друго. И след това очите ми се зачерват и трябва да си пазим очите. Той Господ ни е дал това зрение, ама също така е добре летно време при големите такива да се носят тъмни очила. Но аз нямам навик и не мога. Приближавам такъв правил, не такова, но тъмни очила. А трябва. Трябва такива очила, защото знаете ли какво става? Силното слънце обрежда окото на някои места и место в центъра да приема лъчите, то приема лъчите на 2-3 места, където е увредено. И тогава се виждате раздвоени, или двойно, или тройно. И тогава почва да вижда човека двойно или тройно. Защото слънцето му отвредило окото. А никой не го обяснява на хората това. За да може да си носят тъмни очила през лято. Петре, и друго нещо, ти имаше сън, че слънцето вече не е както преди. А, и това има значение. Защото то вече... Откровение пише, че ще жари. Ще жари хора. Не е същото, верно е. Не е същото. Вие сами виждате, че това лято в Долно Камарци, миналата година, извинявайте, се разпространявам, много пъти са садили дини. Нищо не става, защото е студено. А тая година аз насадих един корен, диня, и роди е такива две дини. Обаче аз не знам кога да ги откъсна. Едната я откъснах и тя зелена. Изядахме, ама нали, пак сладка. Другата я държах, викам, ще я носа на сестра. По-докъсно, като я отрезах, тя се скъпала, тя пък презряла. И сега питам тая, дето продава расата. Абе, не знам кога да ги късам. Ами ще дойдеш да ме питаш мене, аз ти кажа кога да ги береш. Значи за всеко нещо си има време. Да си време. Но мисълта ми е, горещо е, не може такива дини в Долно Камарци да стават. Никой не знае в Долно Камарци да са расли дини. Защото е студено, високо е, над 750 метра височина. Обаче тая година станаха. Защо? Защото беше слънцето много силно. А то ни гори и нас. А пък там по Пловдинско и надолу сигурно е пък още по... по-натам. Има ли още? Още малко. Значи след сестра Здравка имаше нещо, но не мога да после да го обясня, че така иска нещо. Като снежен човек. Сестра Здравка, красно село. Еми не знам, не знам. Като... И като цветели, ама някакво такова по-добре да не го казвам. И като снежен човек това прилича. Има студ около нея. Ами ще се молим за нея. Продължаваме да се молим за Здравка. Друго казвайте. Значи за абитуриентите, като споменате, да? За випука и книжките. Ами на мен това ми прилича, като са забравените глави на монахините. Само, че само те се виждат, само те няколко такива. И като че ги отдясно имаше нещо като съд, който обаче отгоре беше назъбен, както са основите на замъците. Ами това е, не знам сега, тия абитуренти, дали ще си, ще видиме, дали ще се покриват момичетата като монахини. То няма нужда да стават монахини, като им дадеме сега тия книжки или брошури или евангелие, въпросът е да повярват. А не искаме да ги правим монахини, да ги затваряме в крепости. Да не би да дойде пък там некой учител такъв и да каже: о, няма да ставате монахини, бе, какво ще вярвате? Я си живейте живота. Трябва да я предупредим и били да се пази, нали тия, те са брат и сестра, да внимават, да не се появи такъв някой проповедник. Нали? Няма смисъл да вярвате, гледайте си живота, живейте си, живота си е ваш и така нататък. Да може да ги отклони. А ние трябва да се молиме такива учители, Господ да ги
отстрани от тия абитуренти. Добре, друг има ли? А, още нещо. Значи, при повторното споменаване на имената, Кристиан мисля, че имаше такъв. Кристиан, ако не се лъжи. Мартин. Не, не, Кристиан или Християн с Х или К беше. При повторното споменаване. Кристиан. Списък. Списъка, да. Той го чете после. Еми нещо като Штъркел. Штъркел? Да, някаква такава птица. Еми нечиста птица е Штъркела, ама пък носи... Бебета. Лови жаби и змии. Лови змии. Змиите унищожава лъжепророците. Дай Боже на Кристиан да му даде Господ дарба, с която да разкрива лъжеучители и лъжепророци. Е, тук е за дрехите. Значи нещо като конусовидно едно такова от тънка материя, подобна на вуал. На вуал. И вътре в това нещо имаше както е това, което се събира прашеца на цветята. Да. Вътре в това нещо. Еми прашец, пчелите, нали, имайте пред, че тия молитви са като, ние сме като пчелите. Събираме молитви за един, за втори, за трети и това нещо се трупа. Нема да остане те без награда, когато се молите за болни, когато носите дрехи, когато им ги занесете, когато ги посетите, няма да останете без награда. Добре, кажи и ти имаш нещо. Ами за тази красимира, дето е няма. Да? Някаква като маска, която прилича на лисица. Маска, такава светеща маска. На какво прилича? На лисица. На лисица прилича. На лисица? И за този Валерий, дето в Германия, да. Пак някаква женска физиономия, обаче очите са като някакви монети и знака на долара, като някакъв такъв причин. Ами да, ще му кажа за долара. Единия долар е, знаете, символ на масоните. Да внимава с доларите. По-добре да купува евро. Добре. Друг има ли? Алилуя! Сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца
общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквите ни. Амин. И с църквата на Господ Исус Христос. Амин. По целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. С нас довиждане.